Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже! Събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, Отче Святи и Праведни. И те молиме да погледнеш милостиво към всеки един от нас, през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни насърчиш и да ни цариш. Молиме Те, Господи Исусе Христе, Сине Божий, дай ни Твоята благодат за говорене, за слушане, за хваление. Молиме Те, Души Святи, Ти ръководи това събрание, чрез Твоята много различна благодат. Помагай ни да разбираме Писанията, да разбираме Божието Слово, за да ни бъде добре и да наследим преголемите обещания, които са дадени в Него за всички ония, които вярват в Господ Исус Христос, прославят Го и изпълняват Неговото Слово и Неговите заповеди. Благодарим Ти, бъди с нас, бъди с нашите роднини, с нашите приятели, бъди, Господи, с народа ни. Молим Те, ето има няколко откровения, че град София може да бъде съсипан от катастрофално земетресение. Такова откровение имах и аз, имах сън, че южната част на София ще бъде изравнена като нива, а северната ще бъде куп развалини. Ние Те молиме, Господи, заради тия маничките, заради тия, които не познават левица от десницата Си, понеже Ти си справедлив Бог и няма да допуснеш да загине праведен заедно с нечестивия. Заради тия малките Те молиме, Господи, запази града ни и дай шанс на ония, които се занимават с гносоти, мърсоти, грабителства и алчност и трупат пари от сиромаси, вдовици и сираци да се свистат, да се опомнат, за да не горят във вечния ад. Смили се за нас, помилвай ни, запази, Господи, града ни и страната ни, запази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от катастрофални бури. Молим Те, опази България също от вътрешни междуособици, опази ни, Господи, от терористични действия на зложелателни човеци. Ние Те молиме да благославяш нашите управници, да ги вразумяваш, да им даваш мъдрост, да пазиш войниците и полицаите, които дежурат и пазят народа, и тях също да ги вразумяваш и да ги пазиш от корупция, да не продават душите си за гнусни печалби. Благослови пастирите, благослови свещеници, владици и патриарха, и всички Твои люди, които и служат на Божията нива, които разнасят Евангелие, които проповядват Божия мир и приканват този народ да сключи мир с Небесното Царство, за да не пострада и да не загива по пътищата. Молим Те за тия, които ги преследва родово проклятие или кръвнина, дай им, Господи, шанс, възможност да се стреснат, да се опомнят, да се отречат от родовото проклятие, за да не гинат по пътищата. Молим Те, Господи, благослови нашите съседни народи, не допускай там войни и бедствия. Благослови израелския народ и опази го от многото му врагове.
Молиме те, Господи, благослови Русија, Украина, разуми ги управниците и да не се избиват те са братја. Господи, освободи Русија од духа на Антихриста. Освободи България от духа на Антихриста. Виждаме, Господи, че щом тръгнат нещата, веднага се намират хора да върнат назад. Но това е по Твоята воля, защото нищо не става без Твоето знание. Ти сваляш царе, ти поставяш царе, ти сваляш управници, ти поставяш управници, за да се вразумява народа ни. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаваме и Те молиме за всички Твои люди, които имат нужда от Тебе. Благослови и помилвай ги. Тук има един списък от 47 души, които имат нужда от изцеление, от спасение, от благословение. Ти ги знаеш преди да са написани. Молиме Те, докосни всеки един от тях, привлечи ги към себе си. Подари им спасително покаяние и промяна на живота, за да дойде освежително време за всеки един от нас. Бъди с нас и ръководи ни, Души Святи, ръководи това събрание. Благодарим и Ти, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Управниците, които избира корумпирани управници, не е жертва, а са участник. Чухте ли какво казвам? Хората, които избират корумпирани управници, стават са участници. Ама отде да знаем кой е корумпиран. Ако знам кой е корумпиран, няма да гласувам за него. Сестра Мариола иска да изпеме песента «Спаси ни Боже». Спаси ни,
701. Дали сме готови? Тая нощ аз бех изпитан дали съм готов. Сънувах съм, че съм през вратата на една много голяма катедрала и на едно възвишение има стълби и на средата на стълбите стои един грамаден мъж. И казва: Петре, хайде! И аз казвам: чакай, църквата не е заключена, но то е тъмно, вечер добре. Обаче отворих вратата, погледнах, но не е такава, като катедрала грамадна, като Александър Невски, но не е православна, нема икони, нема полове, но свети. И като тръгвам, започнаха да гасна светлините в църквата и не знам дали аз станах причина или изобщо изгаснаха. Заключих вратата
Обърнах се и този мъж стои и казва: Петре, хайде! И така си събуди. И викам, явно скоро ще тръгвам по тази височина, защото на времето сънувах сън, че се намирам на площада на авиацията и там сме се събрали братя и сестри, няколко евангелски пастири и сестра Костадинка Панова. Ние бяхме облечени в обикновените си драхи, но сестра Костадинка беше облечена в снежно-бяла рокля, дълга до краката. Изведнъж, както си говорехме, тя се подигна от земята и започна да лети нагоре в небето. Ние гледахме отдолу и зад един облак се появиха две монахини, католически монахини, поеха я така с ръцете си и я скриха зад облака. Тогава един от пастирите, брат Зарев, каза: Братя, ние май няма да можем да отидем там, където отиде сестра Костадинка. Аз знам, че те я критикуваха и обвиняваха, че тя няма право да говори в църквата, при това не е кръста на Святия Дух. Постоянно си имаше разправи с пастир. Обаче тя отлетя в небето. И аз си разказах съня и сестра Костадинка каза: Брат Петре, не, не и разказах съня. Разказах и друг сън. Сънувах, че се намираме некъде, ама не мога да разбера точно къде е, но в Церна България, на някакъв кръстопът. И там са събрани сестра Веска Дянкова, Бирчева, това сестра, други сестри. И по едно време идват два мъже в бели дрехи и казват на сестра Костадинка: Тръгвай с нас! Тя се обърна към мен и вика: Брат Петре, страх ме! Аз сега: Не бой се, в сигурни ръце си! В сигурни ръце си! Те я поведоха и нагоре към планината. Тя пак се обърна така: Брат Петре, страх ме! Не бой се, в сигурни ръце си! Това беше... А, още нещо. Когато поведоха сестра Костадинка, на мене ми казаха: Ти ще стоиш тук на кръстопъка и ще показваш на хората пътя. Тук на кръстопъка ще стоиш и ще показваш на хората пътя. И отведаха. И след това сънувам този сън, че отиде в небето. И на другия ден ми се обажда сестра Мара Вирчева и казва: Брат Петре, сестра Костадинка е починала. Но аз си разказах първия сън. Тя се усмихна и ми каза точно това. Ами не знам, майче, трябва да се готва. Малко ме е страх. И ми се обажда сестра Костадинка, сестра, тя е починала тая нощ, когато видях, че отида в небето. Какво бе, какво се случва? Ви спукала и се жлъчката, закарала Пирогов и си е преминала. И сега ние пееме тая песен, но когато стане да доближиме това. Олене Господи, ама брат Петре, що не се молиш? Ама чакай. И аз сега сутринта ставам и казвам: Охо, значи, айде Петре. Това му беха думи. Айде два пъти. На столбите вика: Айде Петре. Викам да заключа тук. Дойде до мен обърх. Айде Петре. Тръгваме. Обаче към 10 часа ми се обажда Норчето и казва: Сънувал съм. Сънувал съм те. Какво бе, Норче? Пътувам ли? Да, ще пътуваш. Викам, ето потвърждение. Ама си го казах, но ето го потвърждение, ще пътувам. Чакай да ти разкажа, съня.
седиш в една стая, четеш ли, пишеш ли, не знам какво правиш, но се чува един властен глас. Пастире, тръгвай! И ти стана, обуси обувките, облече се, взема очилата, сложи ги в калъпката, взема си синята ви качанта, дето си носиш Библията, сложи ги там, облече се и тръгна. И аз си мисля се. Ама аз си казах преди да разкажа цели си, а значи това е потвърждение. Нали? Това, което на мене се дава, дава се и на още един човек на потвърждение, че тръгвам. Обаче си помислих, а щом си вземах очилата, на небето не ми трябват очила. Значи трябва да хода на Булина Вада, а не на небето. И така се успокоих. И сега ние четеме, имаме там дом на небето и така. Обаче като дойде време да идеме, брат Пламен ми се обажда от болницата. Брат Петре, моля ти се, много ме е страх. Не бой се бе, Пламене, сигурно е ръце себе, нали? Цел живот, ама дали ще може да влезнеме там? А ще влезнеме, не бойте се. Ако вярваме. Ако вярвам. Ама аз съм много грешен, аз съм много грешен. Ами знам, че си грешен, аз съм грешен. А Исус не е дошъл за праведните, Той даде за грешните. Ако вярваш, помнете го това. Ако вярваш, не ако си много праведен. Така, хубава песен. Нека да вярваме, че това е истината. Че това казва Господ, писанието. Святия Дух казва това. Око не е видял, ухо не е чул. Но ум на човека не е приготвено това, което Господ е приготвил за ония, които го обичат и които му вярват, разбира се. Но аз ви казвам, че като се събудих, имах мир. Викам, сигурно ще и преминавам. Айде, Петре, два пъти. Айде, Петре, тръгваме по едни стълби нагоре. Но съня на норчето ме успокои с очилата, че трябва да вървя на Булина Ливада. Добре, кажете още една песен. 544. 544. Бог е мой приятел. Oh, it's
Има ли аз тук? Ами вече... Една песен има. Овчари пазят. Има ли я, брат? Точно. Тук я нема, брат. Наистина, тоя град и сега е малък.
брати и сестри, Господ ми даде тая възможност, изпълни моето желание, моята молба да отида и да видя местата, където, место, където се е родил. Един ден у нас дойде една наша родина, баба Рада Банкова, седна до печката и започна да разказва. Имах две дъщери, но един ден живеехме близо до централния затвор. Един ден един затворник избягал от затвора и се скрил в бараката с въглища и моята дъщеря отива да вземе въглища, оплаши от се, но той казал: не бой се, само видно ли си едни дрехи на баща ти, стари дрехи, и аз ще се махна от тука да хвърля затворничето. Тя му донесла дрехите на баща му, баща й тръгнала си, но в този момент идва полицията с едно куче, намира него там в бараката, арестуват я, не я считат, че тя е ятачка, и я закарват в концлагер в Бухенвалд. Този човек се оказа, че е бил сърбски, сърбин. Там обаче Бухенвалд правят някаква бунт, нещо там, затворници, и те се измъкват и бегат по планините и стигат до Швейцария и оттам бягат в Америка. Но това нещо баба Рада не знае. Минават месеци, години, питат, търсят за общо национално издирване, никъде не може да намерят дъщеря. И тя решила, православна християнка е, да я отслужи там, да я погребат. Деветини, десетини, знам какво правят те от 20 до 40 ли беше, 6 месеца, една година, и от решили, че е загинала нека. Но като идват промените, след 9 септември минава известно време и тя получава едно писмо: майко, жива и здрава съм, намирам се в Америка, идвай ми на гости. А тя беше тогава на 92 години. И баба Рада казва: къде че кода в Америка сега на гости? И написали писмо от другата й дъщеря и разказали как са я отредили предварително, че всичко е прочетено за овия свет. И тя им отговаря: пращам ви билети на двете, ако не дойдете повече, няма да ви се обада. Вие сте ме отредили и сте ме забравили от сърцата си. И ние, вика, тогава тръгваме. Качихме се на самолета, уредиха ни да заминеме. Стигнава Лондон самолета, оттам трябва да вземе друг през океана. И аз, нали, съм стара, не чувам, не виждам. И седиме в самолета и викам на дъщерята: Варяме, този самолет няма ли да тръгва, бе? Тук ли ще киснем на това летище? А тя вика: бе, мамо, бе, ние летиме вече над океана. Над океана. И изведнъж в спомените ми един случай, когато бех момиченце. На Лазаров ден пеят някакви пръстени. Не знам как става, но момите слагат пръстени в едно котле и хвърлят парчета от хляб по реката, а всеки си знае кое парче хляб е. И кое парче хляб изпревари другите парчета, това момиче става комичка. Така се казва, комичка или пророчица, и тя почва да пророкува и пожелава на момичетата какво да им се случи. И си правят майтап, нали, с тая работа. Тая да се ожени за говедар, оная да се ожени за министър, тая, нали, смеят се, крекат се.
Обаче като дошло време и вземали пръстена на баба Рада, тя казала, а тая да прелети океан. А това беше значи преди значи 70-та година и направете сметка 90 години колко е била, тя била по-миналия век. Дали можеше изобщо да се прелети океана, защото не знам тогава дали и самолети имало. И тя казала, е, ще прелета океана, ако Господ направи да ми никнат крила и ще прелета океана. И сега дъщеря е казва, летим над океана. Отиваме, вика, в Америка. Дъщеря ми много радостна. Тя се оженила за този сърбин. И той много доволен. Вашата дъщеря е прекрасен човек. Тя се опитва да ми помогне. Но вместо да ми помогне, заради мене загази. Пратиха ли в концлагер, разказвам им как всичко е минало. И казвай, бабо, какво желаеш? Каквото е, има желание да, си, да ти изпълна желанието. Нема да се притесняваш за пари, за средства. Ние сме добре материално тук. Тя казала, синко, имам едно много големо желание от дете. Имах желание да видя светите места. Да видя място, където се е родил Господ Исус Христос. Да видя къде е бил разпънат. Да видя Божия гроб. Той е казал, няма проблем. Отивам за билети. Качихаме на самолета, закарахаме в Израел, а тук тогава бехме ние срещу Израел. 72-а година писаха глупости, израелски империалисти, те са като хитлеристите, нападнаха невинния арабски свят, нападнаха Египет. Това време тя отива, обикаля. А аз си помислих, седех на кревата, като сега си спомням, тя говори с един бастун, беше седнал до печката, печката гори, аз съм седнал на леглото и си помислих, не съм се молил, Господи, и аз искам да вия някои от тия места. Тот, където ти, тук си бил във плът и си видел тия места. Да ги види я. И забрави. И като забравих, отивам на работа, срещам на пътеката в завода директора Христо Цонев. Здрасти, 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 Петре. Разминахме си и той вика, ей, чакай, ела. Отивам при него и той казва, станал един голям гап. Трябва веднага да замине за Египет, защото аз вярвам, че ти ще оправиш работата. Тодор Живков отишъл на приятелско посещение на Ануар Садат. И Ануар Садат го завел на пристанището в Александрия и му показал 7 мотокари, от които нито един не работи. Свалят ги от кораба, разопаковат ги и техниците не могат да ги пуснат. Веднага заминай за Египет. Викам, колко време? За 15 дена. Добре, що ме за 15 дена, защото викам, аз имам болна леля. Сестра на майка ми е при мене, сестра ми ще я гледа. Качиха ме на Волгата на директора, караха ми да ми бият разни инжекции, защото там има, нали, такива заразни болести за европейците. Качиха ме на самолета и аз съм заспал в самолета и си казвам, ама чувам така просъница, че мучи самолета. Викам, той е мой хладилник, или трябва го изсвърли, трябва го оправя. Мисля, че съм си дома и хладилника ми бръмчи. Слизам, имам такъв обичай, влезнали в непознат град, в чужбина, първата ми работа е да си купа карта на града. И отбелязвам къде ми е квартирата. В
защото не разбирам никакви езици. Знам да отговарам на всички езици, че не знам този език. И като ме питат, искат да говорят стюардесите с мене, почват първо «Sprech in die Deutsche, ich verstehe nicht. Do you speak English? I don't speak English well». Comprendo castellano, no comprendo señorita. Aref Arabi, муж Аref Arabi. И те, но... What language do you speak? И аз отговарям, шопски. Шопски? Да, шопски език, ако знаете шопски език, ще се разберем. И така, в едно такова пътуване обажда се един път и ей, шопи, къде сте тръгнали? И се разбрахме, шопски. Иначе не мога да се оправям, слагам там едно кърче, къде ми е квартирата и като се объркам из града, вземам едно такси, го показвам кърчето и той ми закара пред вратата. Така, без да знам какъвто и да е език. Вземах аз картата, разтвориха в хотела и гледам едно зелено място. И пише там на английски място, където е живяло святото семейство. Обаче аз помислих, че това е арабско свято семейство. Викам, тук е живял на Мохамед, сигурно тъста му или дядо му, някой него не замутаме, лукавя да не се сета. Седех 15 дни, оправих мотокарите, поснах ми ги в движение. Връщам се аз тука, викам и директор и вика, пак трябва да се върнеш там. Защо? Защото докато ти си бил тука, Виктор, който беше сервизен техник, дойде да си изкара отпуската и Държавна сигурност не го пуска да замине втори път. И после видях го аз, Виктор, защо не са те познали да замине? Защото на жена ми, братовчетка, е заминала на екскурзия в Испания или не знам къде и не се е върнал. И понеже на братовчетката на жена му има такъв човек, значи Държавна сигурност пипа здраво. Не може да заминеш за Египет. Край. Не може да излезеш от България. Заминавай, докато подготвим такъв техник. И така, заминах втори път в търговското, представих се там, ще замествам сервизния техник и живях 3 месеца в Египет, докато подготвят техник. А то не е докато подготвяте. А докато отида да видя това място. И един ден, там един началник на цех, където зареждахме батериите за електрокарите, ми казва, днеска арабите получават заплата и не се работи. Само се пие чайове и кафете и се занимават политика и никаква работа. Търси си занимание. И изведнъж ми мина тая мисъл. И я пак да видя това свято място. Спрех едно такси и викам, карай ми тук. Той ме закара там и гледам. Камери снимат, фото, светкавици, нещо там, някакви подземия. И вземах една брошурка малка. Нещо прилича като на православна църква нагоре, отдолу подземия. Започнах да си превеждам в хотела и там пишеше за Мойсей, за Йосиф и за това, че когато Ирод е избил младенците, Йосиф е получил откровение на сън, един ангел му е казал, взимай Мария и детето и бягай в Египет. И той бягал в Египет. И тук, между своите сънародници, е живял Йосиф, Дева Мария и детето Исус. Когато го прочете, каза,
Господе, спомних си, че съм си пожелал да видя това място, да го видя. Благодаря ти, че изпълни молитвата ми. И вечерно време винаги си имах такъв обичай, сега не го правя, ама трябва да го поднова. Прочитах няколко псалма. Преди да се помоля, прочита някой псалом, тогава се моля. Отварям Библията и чета. Благословен да бъде Господ, че е чул гласа на молитвата ми. На другия ден дойде заместник генералния директор на Балканкар, извикаме в един хотел на 24-ти етаж и казва, търсихме подходящ техник, но не можахме да намериме. Ти не отговаряш на две условия. Не си женен и не си член на партията. Но понеже няма друг подходящ, ако искаш, оставаме те тук сервизен техник, докато подготвим друг. Какво ще кажеш? Викам, утре ще ви кажа. Молих се, но не получих отговор. И когато той директор, заместник директор, дойде в търговското и казва, какво измисли, нощеска? Измислих това. Ако ме върнете в България, благодаря. Ако ме оставите в България, пак благодаря. Абе, ти чуваш ли се, какво говориш? Потрошиха ми телефона разни трети, четвърти братовчей да ги уреда в чужбина. Аз съм ти дошъл тук на тебе да те питам, искаш ли да останеш ти, ако ме върнете? Това е положението. Но то е било за да видя това свято място. Вечерта, вечерам в един ресторант и пристига заместник посланника и Георги Калоянов. Тук той е братовчете ви родина на Иван Калоянов, който идва между нас. Нали го знаете? Е, там сяда река. Кореспондент на вестник Работническо дело и заместник посланника и казват, днеска цел ден се коментира твой отговор. Търговското и посолството се коментира и се смеят и вика, какъв е този човек? Ако ме върнете, благодаря. Е, ако ме оставите, пак благодаря. И аз им казвам, има ли тук в Кайро агенция на Air France? Вика, има. Е, тук през една улица. Идете, вика ми, проверете там. 69-та година, края на ноември, началото на декември, дали е станала катастрофа с Air France? Кво иска да кажа? Ами, искам да ви кажа, че така посланника вчера ми каза, ако ти останеш, аз ще ти плащам пътни, дневни и така нататък. Ако ти кажеш, защото ако аз ти заповядам, като се върнеш в България, знам какви сме българите, от завист, от злоба, ще те направят американски шпиони, защо си останал, кой ти каза да останеш, може да те уволнат, но ти трябва да кажеш. Викам, добре, утре ще ви кажа. Молих се и през нощта сънувам, че от небето слиза една корона и се чува глас, образ не виждам. От тая корона, ясно кой е на тая корона, Господ, царя на царете. И казва, веднага се върни в България. Отивам, казвам на посланника и му казвам, заминавам се. И им казвам на тия хора, и знаете ли какво, трябваше да останат 10 дена. И след 10 дена, може би е било през декември или началото на ноември, точно това време, самолета на Air France излита от Каракас, който трябваше да пътува, пада в океана, всички пътници и екипажа загиват. Аз трябваше да бъда в този самолет, ако бях казал, не, заради доларите или заради авантата, оставам 10 дена.
И сега, сестра ми казва, нейният свещеник там им говорил, нема да верувате на никакви откровения, никакви сънища, никакви видения. Е, ако не бех повярвал, какво щеше да стане? Щеше да ми се затреби. Нямаше да съм сега на вона. И им казвам, идете и питайте дали е верно. Затова казвам, и те веднага ме отзоваха на други ден, аз се прибрах и разбрах, но там сънувах сън. Стоя на брега на реката Нил и от пустинята идва една бела точка към мене и постепенно се доближи и виждам, че това е Господ Исус Христос в снежно-бели дрехи. Той ме гледа много строго, посочи реката и каза, прегради реката. Да преграда Нил, разбирате? И гледам до брега камъни, такива камъни, взимам един камън. Хвърлям го в реката, той цъмбурна и потъна. Песимиста в съня. Сигурно цял живот трябва да града този мост през Нил. Обръщам се, взимам още един камък и като се обърнах, един хубав мост направен, той ми показа така моста и каза, тръгвай. Тръгваме с него и отиваме в Йерусалим. Като отидахме в Йерусалим, дойде един свещеник, там някакъв еврейски, и Господ му каза, Никодиме, иди донеси светлина от храма. И той отиде, нали, знаете, те са с едни седем свещи такива светилници, и той донесе един светилник, обаче вътре, като влезна с този светилник, с тия свещи, стана мрачно. Това беше сън. Да не би да помисли, че еврейската религия е по-голема от християнската. Мрачно. Това, видех това казва. И така разбрах, че ще дойде време, когато аз ще посетя Йерусалим, както и стана, както и отидах, видех това малко градче, малко градче, където се е родил нашия Господ Иисус Христос. И това е едно свидетелство, една за мене котва, казва там апостол Петър, и не само тя, но и други котви, и каквото и да ми приказват сега, нали, свещеници, пастири, не вярвайте нито в сънища, нито в видение, нито в откровение, съжалявам. Вярвам! Вярвам, че Господ предупреждава и дава откровения и видения и така нататък. И сега ние ще продължиме, но имам желание да прочета само един стих, защото мисля, че това е важно. Шеста глава от посланието към евреите. Миналия път разглеждахме до петия стих, а сега четвърти, пети и шести фактически. А може и малко по-надолу. До осми. Защото ние, които веднъж са се просветили и вкусили са от небесния дар, станали са причастници на Святаго Духа и като са вкусили от добрата реч Божия са и от силите на бъдещия век са отпаднали, не е възможно пак да бъдат обновявани за покаяни, когато те повторно разпъват в себе си Сина Божий и го хулят. Земя, която опива валящия често върху нея дъжд и ражда злак, полезен за ония, за които се обработва, получава от Бога благословение. А която изкарва тръна и бодили, тя е непотребна и близка до проклятие, което завършва с изгаряне. Амин.
Така, Панчо, разбрали ли? Миналия път говорихме за това, че трябва да преминем към учение за кръщение, за възлагане ръце, за възкресяване на мъртви, за вечен живот и това ще направим, ако Бог ни позволи. С тия няколко стихове Святия Дух чрез апостол Павел ни предупреждава християните, че има опасност за всеки един от нас да стигне до такава степен, че да бъде изгорен като непотребната земя. Аз съм свидетел, дори сестра ми има там една нива в Долно Камарци, която ми казаха, че някакъв човек я коси, но когато отидах през летото, е такива бурени, търни води. Изоставена и тая нива ще трябва да бъде изгорена, за да почне да се обработва. Какво се е случило? Сега искам, тук извадих няколко стихове от Стария и Новия Завет, да видим, че духът е един и същи, защото се проповядва и казва, а, това е от Стария Завет, това не ми интересува. Стария Завет Господ говори на израелския народ. В Новия говори на църквата. Но той е същия. И аз имах също убеждение, като чета Стария Завет, пророците, Еремия, Исаия, особено па Езекиил, с тия страхотии, където Господ казва, че ще ги измете, ще ги изгори, ще минат през меч, през огън, през глад. И имах страх от Бога и Бог Отец, че е много страшен. А когато чета Евангелията, не се страхувам от Исус Христос и го приемам за приятел и за мой Господ и го обичам и го уважавам като най-верен приятел. Но имах страх от Бог Отец. То е хубаво да имаме страх от Бога, да не грешим. Но една нощ сънувах, че съм на петте кюшета, точно на кръстовището и тръгвам по прага и казвам, Господи, моля те, ето тръгвам в Твоето име, бъди ми предна, задна и странична стража, помагай ми, пази ми, ръководи ми. И тръгвам, върва 10 крачки, една сила ме дига, хоп, пак на кръстовище. Викам, сбъркал съм. Тръгвам по Христовоте. Господи, хайде ти пред мен и аз по тебе. О, пак ме връща там. Господи, какво да правя? И казвам, Господи, вземи ме и ме носи в Твоите ръце, където Ти искаш и където е Твоята воля. Тогава усетих, две ръце ме хванаха, едната тука на кръста, за краката, дигнаха ме и полетяхме на некъде. Летяхме, летяхме и влезнахме в някакъв дворец. Ръцете ме оставиха пред една врата и чух глас. От вратата ще излезне царя. И аз казвам, Господи, не искам да се разправям с царе. Моля ти се, направи ме невидим и не искам да се разправя с никакъв цар. Обаче в следващия момент вратата се отвори, на вратата застана царя. И знаете ли кой беше царят? Баща ми. И аз си казвам, а! И от тогава не се плаша от Бог Отец. Защо? Ами защо се молиме ние? Отче наш, татко наш, като бехме деца, ни учеха не отче, а татко. Татко наш. Кво се плаши? Той ми изгледа строго и каза,
Облечи се в нови дрехи и внимавай на мислите си, защото царските синове трябва много да внимават какво мислят. Не само какво говорят, а какво мислят. И тръгвай, защото народа е готов и ни чака. Това беха думи. От тогава не ме е страх. И считам, че той, който е дал на тия страшни неща на пророците, е същия, който ги е дал и на апостоли. Кой той? Святия Дух. Святия Дух, който е говорил чрез пророците. И тия страшни неща са станали, затова не е страх. Защото това, което са говорили пророците, то се е изпълнило. Йерусалим ще бъде тъпкан, ще бъдат изтребени, защото съдя съди за подкуп. Пророците прокуват лъжи. Князете изказват похотливи желания. И това върши ли се днес? Бърши. Но не се е случило и си мислиме, че то няма да стане. Но то ще стане. И затова Бог, Святия Дух, чрез апостола ни предупреждава да внимаваме. Аз съм извадил по един пример от Стария и по един пример от Новия Завет, за да видим, че си приличат. Стария Завет. И ще им дам едно сърце, ще вложа в тях нов дух, ще взема из тялото им каменото сърце и ще им дам сърце от плът, за да ходят по моите заповеди, да пазят моите наредби и да ги изпълняват. И ще бъдат мой народ, пък аз ще бъда техен Бог. А чието сърце се повлече по гносотиите им и мърсотиите им, тяхното поведение ще обърна върху главите им. Езекиел 11, 19, 21. Новия завет. Защото след като са избегнали световните скверности чрез познаване Господа и Спасителя нашего Исуса Христа, ако пак се заплетят в тях и бъдат поведени, то за такива последното състояние бива по-лошо от първото. За тях би било по-добре да не бяха познали пътя на правдата, отколкото след като са го познали да се върнат назад от предадената тям заповед. И по-надолу апостол Петър във второто послание каза: с тях се е случило според истинската пословица: кучето се върна на своя балво, че укъпаната свиня в тинята кал. Стария завет. Казвам тия неща, че това са предупреждения. За евреите в Стария завет и за християните в Новия. За да видим дали има голяма разлика. И праведник, ако отстъпи от своята правда и постъпва неправедно, ако върши всички тия гносоти, що вършат беззаконниците, ще бъде ли жив? Всички негови добри дела, каквито е вършил, не ще бъдат спомнени поради беззаконието, що е вършил, и поради греховете си, с които е грешил, той ще умре. Езекиил 18:24. Който не е с мене, той е против мене, Новия завет. И който не събира с мене, той разпилява. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой, и като не намира, връща се, казва: ще се върна в къщата си, отдето излязох. И като дойде, намира я празна, пометена и подредена. Тогава отивата довежда други седем духа, по-зли от себе си, и като влязат, живеят там. И последното състояние на ония човек става по-лошо от първото. Той ще бъде изтоязал род. Това става с отстъпниците от Святия завет. Това се случва и аз съм свидетел на много хора, които отстъпиха и
ги обладаха такива духове и сега не могат да се върнат назад, а и не могат да бъдат освободени. Стария завет. Ето книгата на Божиите заповеди и законът, който пребъдва вечно. Всички, които се придържат о нея, ще живеят, а които я оставят, ще умрат. Как става отделен? Оставяне на книгата. Немам време. Много съм заета. Много съм зает. Трябва да отида на театър или некъде. А книгата е оставена и там има прах върху нея. За това говориме. Тая книга да не се отделя от вас. Направете си такъв навик. Направете си. Повярвайте. Вярно ли е това? Стария завет. Какво се казва в Новия завет? Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва в Сина, не ще види живот и гневът Божий пребъдва върху него. Как ще повярва човек, ако не е чул, ако не чете Божието Слово? Как ще вярва, ако го е захвърлил? И после ще се чуди защо Божия гняв е дошъл върху него. Стария завет казва, че такъв човек, който захвърли тая книга, ще умре. Но тук става въпрос за една друга смърт. За втората смърт. И как да се възстанови този, който се е отклонил? Какво казва Стария завет, за да се върне? Отхвърлете от себе си всичките си грехове, с които сте грешили и направете си ново сърце и нов дух. И защо да умирате, доме Израилев? Защото аз не искам смъртта на умиращия, казва Господ Бог. Но обърнете се и живейте. Езекиил 18 глава 31, 32 стих. Времето се изпълни. Царството Божие наближи. Покайте се и вярвайте в Евангелието. Това е връщането към Бог. Покайте се и вярвайте в Евангелието. И като се покаяме, какво трябва да стане с нас? Покаяние, знаеме, повтаряме го хиляди пъти. Това казва Господ Исус Христос. Същото казва, започва проповедта си Иван Кръстител, също на Петдесетница апостол Петър. Какво да сторим? Покайте се и всеки да се кръсти в името на Отца, Сина и Святия Дух. Да се кръсти! И когато се промени човека, който е грешил и е отстъпил, трябва така да живее, че да изпълни е това поръчение на Господ Исус Христос. Тъй да светне пред човеците светлината ви, да да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Така трябва да живее. Че да се прославя нашия небес, а не да се хули нашия небес и Отец, когато ние вършим безобразия и разберат хора, че сме християни. И казва, ето, гледай го то. Ето я та, християнка. Гледайте какво върши. Така трябва да се възстановим. Стария завет също говори за покаяние. Покайте се и отвърнете се от всички ваши престъпления, та нечестието ви да ви не бъде препънка. Езекиил 18.30. Новия завет. Съветвам те да се купиш от мене злато, през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, за да се не виждат срамотиите на твоята голота. И със сочна мас намажи очите си, за да виждаш. Откровение 17.18. Това са думите, отправени към
църквата в Лаодикия, която казваше разбогатех, немам нужда от нищо, и Господ отговори, немаш ли нужда от нищо, ти си гол, бос, сляп и глух. А имаме нужда от Божието Слово, имаме нужда от ръководството на Святия Дух. За да може да се върнем към Бога, Стария Завет какво казва? Освен ако прибегне към защитата ми и сключи мир с мене, тогава нека сключи мир с Небе. Преди това казва, ако некой ми покаже търни будили, ще го изтребя от земята. Освен ако сключи мир с мен. Стария Завет, Новия Завет, и тъй ние изпълняваме службата посланници вместо Христа, като че ли сам Бог увещава чрез нас. Молим ви, от име Христово, примирете се с Бога. Примирете се с Бога. Господ иска да бъде в мир с Бога. И сега какво става, понеже аз съм слушал проповеди, пак и може би и аз съм го казвал, но се отричам от такова учение, че има два народа. И аз съм чел, в България имаше някакво братство, добрите самаряни. И тия добри самаряни пишеха хубави неща, даже по това време как са смели да пишат за болшевиките, за това, че там са избивали християни, свещеници, концлагери и така нататък. Но, между другото, те пишеха така. Цитираха някакви стихове от пророците, където наистина пише и в Езекиил и в Еремия, че Господ ще ги отхвърли, понеже не иска да изпълняват. Ще ги отхвърли! И те казват, и Господ ги отхвърли след смъртта и възкресението на Господ Исус Христос. И той казва, и ще си изберат друг народ и ще вложа моя дух в сърцето на този друг народ. И те, тия мили братя, добри самаряни, казват, и този друг е българския народ. Ама много ни харесва да е българския народ. Отвърлил еврейския народ и си избрал българския народ. Кой е този народ? Този народ е църквата, братя и сестри. А в тая църква влизат и евреи, и китайци, и патагонци, и всекакви, от всяко племен народ и език. Това е другия народ. Така че, аз знам, че още има такива проповедници по православната църква, добросамаряни, които са сигурни, че Бог избрал български. Защо? И доказват. Защото евреите беха 400 години роби в Египет. Ние 400 роби на Османската империя. Евреите беха 70 години в Вавилон. Ние сме били роби на гърците. Евреите беха роби на англичаните. Ние па на руснаците. И това го проповядат. И това означава, че ние, българите, сме избрания народ. Вярвате ли го ви? Аз не го вярвам. Аз вярвам, че избрания народ е Господ Исус Христос, и ние ще прочетем нещо тук. От Ефесяните да видим кой е този народ.
А сега в Христа Исуса вие, които някога бяхте далеч, станахте близки чрез кръвта Христова. Защото Той е нашият мир, който направи от двата народа един и разруши преградата, що беше посред. Като с плътта си унищожи враждата, а с учението закона на заповедите, за да създаде в себе си от двата народа един нов човек, въдворявайки мир. И в едно тяло да примири двата народа с Бога чрез кръста, като на него уби враждата. И като дойде, благослови мир, благовести мир на вас, далечни и близки. Защото чрез него и едните, и другите имаме достъп при Отца в единния дух. И тъй вие не сте вече чужди и пришълци, а са граждани на светиите и свои на Бога. Амин. Това е, което Бог направи между двата народа. Но тия народи, били те българи или евреи, трябва да приемат Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. Имах, когато четех Стария Завет, когато евреите пътуваха из пустинята и там четех за един огнен стълб, който ги водеше през нощта, и един облачен стълб, който ги водеше през деня, ги падеше от слънцето. Аз се помолих и казах: Господи, кой е този огнен стълб и този облачен стълб? Ангел ли стои зад него? И тогава сънувах сън, че виждам облачния стълб, евреите върват през пустинята и на облачния стълб е написано: Исус Христос, сигурна защита. И разбрах, че когато имаме проблеми, вместо да се паникьосваме, а да тичаме при Исус Христос, ако е много горещо слънцето, Той ще ни защити от него. Ако е мрак и тъмнина, Той ще ни светне. Той, Исус, Той ще ни светне. Това е, което Исус е направил и Той ни предупреждава с това отпадане да не отпаднем от него. Защото аз съм свидетел на много хора, които отпаднаха. Свидетел съм на такива хора, които заедно сме ходили на църква. Минали са по 10-15 години и отпаднаха. Отстраниха се и се пронизаха с много страдания. И между нас има такива, не са тук между нас, но те закъсаха, отпаднаха, започнаха да не идват, престанаха да посещават събиранията. Аз не казвам, че тук на Буда и на Ливада, само тук е Господ. Не е само тук, на всяко място, къде до двама-трима са събрали, Исус е там. Обаче търсете това общение. Било в домашна църква, биле, събирайте се, не преставайте. Имайте такива навици на християни. Навици. Да се молите. Навици. Да ходите на църква. Навици да общувате с християните. Защото общувате ли с невярващи? Вчера дойде една сестра Балчек, Георги я познава, и тя казва: викам, ходиш ли на църква? Хода, обаче в работа срещам с невярващи хора и те ме ограбват. Вярно ли е това твърдение на тая сестра? Те ме ограбват. Щом се събирате с невярващите, ще почнете да критикувате властите, което е грях. Нали е грях? Еги, тия комунисти пак изиграха народа, служиха си техен човек и ми грях. Бог го допуска. Защо? Защото казва: Бог сваля царе, Бог оставя царе.
И още нещо искам да ви кажа. Понеже и политиците казват, и народа казва, ето, България тръгна и стоп! Те са виновни. Тие там от БСП са виновни. Обаче много преди промените, много преди промените, аз сънувах сън, че чувам глас от небето, който ми говори и казва, иди по църквите и предлагай християните да се молят за Русия и Украина. За Русия и Украина. Небето полага старание за спасяването на Русия. Русия може да бъде изпепелена и да изчезне от земята. И аз отивам по църквите и те ми се присмиват. И казват, абе, айде ми, ние оправиме България, сега се молим за Русия и Украина. Даже като слизах по стълбите на Бачо Киров, един ме посочи там в църквата и вика, его оня болшевистски агент, дето ни кара се молим за Русия. Болшевистски агент. Но тоя глас продължи, когато каза да се молим за Русия и Украина. И каза, има заповед за спасяването на България. Но българите много не бързайте. Много не бързайте. Има заповед и за... А ние бързаме. Бързаме. Явно е, че първо ще трябва Русия да се оправи, тогава ние да се оправи. Защо? Защото сме много грешни. С нощи четах на Харлан Попов свидетелствата и как не се намери по един човек. Един човек да го защити него или да защити жена му или на жената на Зябков или на некои от пастирите да му занесе една филия хлеб. Как не се намери в това български народ? Какво значи това? И тръгва жена му при домовете на християните и те изпреварват пред вълнито и казват, мъжа ми каза, не мога да те приема, обръща ти гърб и довижда. А тя гладува. Мъжа е в затвора. Защо е в затвора? Обвинен е в шпионаж. Какъв шпионаж? И проповядва Евангелието. Не се очудвам, защото на мен е Румен Николов, когато ме разпитва, ще казва, 7 години затвор. Викам, за какво ще ме прати затвор? Първо, англо-американски шпион. 3 години затвор. Викам, аз не познавам нито един американец и нито един англичанин. Ха, много лесно ще те запознаем с некои американец. Много лесно. И по-натам другите... Една година затвор, член 324 съм запомнил. Нямаш право да лекуваш болни. Кой ти разреши да лекуваш болни хора? Дори да си завършил медицина с отличие, а ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болни. Викам, аз не съм излекувал нито един болен, дори от хрема. А кой ги лекува? Бог! Какъв Бог е? Ами Бог ги лекува. Бог ги лекува. Аз не съм излекувал човек от хрема, да не говорим. Ха, ако беше казал, че ти ги лекуваш, те ще да видиш. Така е, брата и сестри. Това е, което имах да ви кажа. Бягайте и спасявайте се. Сега тук има една дума, на която да обърнем внимание. Които са отпаднали, не е възможно пак да бъдат обновени за покаяние, докато те повторно разпъват в себе си Сина Божия и го хулят. Докато един отпаднал християнин хули Бога, греши, върши безобразие, или хули църквата, или се занимава с клюки или други неща, или съди това, що не разбира. Докато не спре и докато не се опомни, не се покае, не може да бъде възстановен. Значи, трябва да спре. Докато това, запомнете го това, докато е дал шанс Господ на уния, които са отпаднали.
Samo nekoliko dumi, ako ima vreme. Za nekoliko primjer iskam da vi kažu za otpadnali hora. Tri i polovina. Тук идваше една сестра, доведе сина си да се молиме, той дойде до там некъде и избяга. Този наш брат е бил новороден, кръстен, кръстен свят. Добър християнин. Но решил да си поживее, да отиде в света и да си поживее човек. И когато майка му му прави забележки, той казва, живота си е мой, ще го живея както си иска. Там се изприятелява с невярващи хора, започват по-малко и да си пиват, и един път идват при тех други, такива като тех, скарват се, сбиват се, идва полицията и този наш мил брат, така Яцък е, удря един полицай и сваля полицай. И за това удар го вкараха в затвор. И там затвора се научи пак да взима наркотици. И си съсипа живота. И сега ето там до вратата и не иска да влезе тук да се моли. Защо? Отклони се. До кога? Докато втори път разпъва Христос, докато ходи с тия приятели и се напива, нема вече жертва за грех. Трябва да спре да ходи с тъй, да седне тук, да се молим и Господ да го освободи. И Господ да го освободи. Покойният брат Сачев ме извика и вика, брат Петър, много мил брат, много духовен брат от Банкя е болен от рак. Ела да отидеме да се молим, аз ще събера хората в Банкя, ела да се помолиме, да го помажеме Господ да го изцери. И аз тръгвам сутринта, но Святия Дух ми казва, Здравко няма да бъде изцерен, в пияно състояние похули Святия Дух. Няма да бъде. Аз отивам, имахме среща на вратата на Бачо Киров, брат, Сачев, това ми се казва, няма да има полза от тая молитва. Сега вие си спомнете тук, Анита докара някакъв нещо, той майка си ли е псувал, какво е? Ма няма, няма да стане. И аз му казвам, ама моля ти се хората са събрали там, не да се помолиме, качиме в колата. И толкова лошо ми стана, че щех да умра в колата. Защо? И защото не слушам Святия Дух, а слушам човечи. И когато напъват хората, не, ела тук, ела. Ела, ама Господ казва, не отивай, няма да го изцеля. И те се събрали там. И какво става с това мил брат? Новороден, кръстен, със Святия Дух, кръстен във вода. Нали? Обаче се събира там с някакви приятели в Банки и почват да си пият. Нали? Сутрин на църква следове в ресторанта и си разказват вицове. Разказват си вицовете, попинали и дявола използва точно това състояние, на което човек е пиян и не може да се контролира. И го питам, вярно ли е? Вярно е. Вярно. Хулеше ли? Хуле. И какво да правим? Ама брат Петре, моля ти се, дай да се помолиме, брат Сачев. Той беше седнал на един стол, в една голема стая, и аз само казах, Господи, сила дай! И той отвръкна от стола и отиде в ъгъла. Такава сила го тресна, че той отиде в ъгъла. Не съм го пипал. И те изкрещаха вътре, слава на Бога, Бог го изцери! И след два дни почина. Не го изцеля. И се заблуждавате човек, като падне вече изцелен. Това не е вярно. Какво е станало с този мил брат? Отклонил се. Защо? Защото му е по-интересно в ресторанта и в кръчвата да си говорят вицове, да слушат глупости и когато ние ви казваме, отбягвайте смехориите, отбягвайте вицовете,
вие мислите, че не ви обичаме и за това го правите. Една мила сестра дойде при мене и ме пита: брат Петре, един младеж много ме харесва, иска да се ожени ми, но преди това иска да преспиме, за да видим дали ще си удишаме. И аз си казах: мила сестро, след като преспите, ти ще бъдеш толкова интересна за твоя възлюбен, колкото един прочетен вестник. Пред Бога ви говоря това и казах. Тя замина там в неговото село, в техния гран, преспаха, дойде и реве: еми той ми изгони, не ме иска. Ще ти изгони, разбира. Защо? Това момиче закъса, проре, много страдания. Ходеше редовно на църква, ходеше на това, как се казва там, неделните училища, знаеше писанията, беше нарисувала Библията само стихове, цитираше. Какво направи? Отклони се. Какво трябва да направи се? Да се върне обратно. Да се върне тя и е неудобно да отиде в църквата. В тая, тя не е в тая църква, ходеше в една друга евангелска църква, не иска да срамя. Защо е срам? Защото дявола я държи. Нема да ходиш. Всички сега ще гледат чрите. Ще кажат: тая ли бе? Тая, еди каква си. Да кажат какво искат, връщай се, иначе загиваш. Такива случаи има, да не ви ги говоря повече и ще кажете как ги преизмисля все негативни работи, правят ми забележка. Погледни, вика, учи се, вика, от брат Илия Милано, той говори само положителни работи. Ти, вика, говориш негативни работи. Негативни. Съгласен съм. Аз бех в четвъртък на Бачо Киру, на брат Илия Милано. Добре говори, обаче техната музика малко е силна за мене, бех на първия ред. Но прославят Бога и от сърце пеят тия две момчета, които са хвалени. Нашето хваление е заспала работа. Извинявайте, ама трябва да си го кажем. Те хвалят със цялата си душа, хвалят Бога. Със цялото си сърце. Така трябва да хвалим Бога. А ние дремем и мрънкам. Трябва да се получи. Но аз го чух, че и той каза: покайте се. Покайте се. Защото, нали, това е истината. Променете се. А тия, които са отпаднали, да не се притесняват. Защо? Защото, нали, тук това, което ви прочетах, докато, тук докато го няма. А тук го има. А в 10-та глава го няма. И там вече категорично се казва, че не мога да се върне. Но тук има едно докато. Докато втори път разпъват Христос. И има възможност, има шанс тия хора да се върнат. Защото иначе как да разбираме притчата за блудния син? Какъв беше блудния син? Какъв беше той? Християнин. Живееше в дома на баща си. Но какво реши? Да отиде да си поживее. Дай ми дела ми, живота си е мой, аз ще си го живея както си искам. Това са ми го казвали на мене, сестри повече. Не ми дай акъл. Дай ми пари, акъл не ми давай. И блудният син взема си наследството и отиде да си живее неговия живот. И пояде парите с блудници и пияници. Така пише, нали? С блудници и пияници. И пояде пари. И докъде стигна? Да пасе свините. И като почна да пасе свините, там ги хранеха с рошкови. Рошковите са едни такива шушулки, като тия от акацията, само че са по-тесни, по-малки и са сладки. Аз си вземах от Гециманската градина един рошков, макар че пише на вратата
не пипайте цветя, не взимайте нищо, ама един рожко си го сложи в джоба, за спомен. Да ви прости Господ, ще го взема. А то там по земята е пълно с рожкови, нали, под дървета. Обаче никой не му даваше и рожкови. И той се свести, дойде на себе си и рече, ще отида, ще се върна при баща ми, където има изобилие от хляб. И ще кажа, татко, съгреши пред небето и пред тебе, моля ти се прости. Е това иска Господ за ония, които са се отклонили. За тия, които са се отклонили, защото ето казвам, аз срещам хора, които са богати, които са материално добре, казвам ви за този Мариан. Всичко, което е пожелал, може да си купи. Където иска, може да отиде. На каквито там екскурзии, почивни, там по островите, може да отиде. Това са негови думи. Никъде, запомни, никъде не съм се чувствал комфортно. Никъде. Може да съм се наял, може да съм се пил, може да съм бил с красиви жени. Никъде не съм се чувствал. Защо? Защото от твоята душа, мили братко, е християнка и там няма да се чувстваш комфортно. Ти ще се чувстваш комфортно при Исус. Там ще бъдеш комфортно. И ето аз ви казвам. Не съм изчислявал, но съм бил два пъти в Съветския съюз, три пъти в Франция, два пъти в Чехия, три пъти в Германия, в Египет, в Израел, в Чили. Бил съм на такива приеми. В Одеса бях на един прием, където присъстваха генерали, които са били такива разузнавачи лично на Сталин. Лично на Сталин, хората казват, че лично са говорили с Сталин. Не се чувствах комфортно. Тие генерали, да ми прощават братските руски народи, като се напиха, като почнаха да пеят Сталин дал приказ, а Сталин беха от тама, беха го свалили. Като се качиха шофьорите и пияни на колите на Волгите и като подкараха, аз само треперех да не се удари ме некъде. А те били състезатели автомобилисти по автомобилен спорт, карат през градинките, през алеите, страшна работа, пияни хора. Не мога да се чувствам комфортно. Не се чувствам. Защо? Ами защото там е греха, милички. Където има грех, не може да бъдеш комфортно. Да бъдеш комфортно. Където има греха, той те чувърка, той е грех. Има ли грех? Бегай! Пасявай се! Затова, ония, които има и са разбрали, че са се отклонили, че стоят на страна от Исус, че ги е срам да отидат при Него, защото са вършили гнусни дела, както пише там в Стария Завет, той и в Новия Завет. Гнусни дела са вършили. Върнете се, изповядайте Му, кажете Му, Той е готов да ви прегърне като бащата на блудния син. Синко, дайте пръстен на ръката Му, облечете Го в нови премени. Той, дето се отклонил, облечете Го в бели дрехи, в нови премени. Заколете угоеното теле, да пием, да ядем, да се веселим, защото Тоя, мой син, мъртъв беше и оживя. Загубен беше и се намери. Братко и сестро, ако си се отклонил и си се отрекал от Господ Исус Христос или станал враг на църквата и на Христовия кръст, ти си загубен и Бог иска да се намериш. Ти си мъртъв и Бог иска да оживееш. Може да си в църквата, Лаодикия,
Богат съм, разбогатех, от нищо не се нуждая. От нищо не се нуждая. Когато кажеш, че от нищо не се нуждаеш, много се нуждаеш. И тогава Господ му рече, ти ли? Ти си гол и бос, сляп, глух и ням. Купи си със злато, злато пречистено през огън, за да се обогатиш, за да си купиш нови дрехи, за да си купиш мас, с която да маш очите си и да виждаш. Кое е това злато? Ето го златото. Ето го тук. Това злато, купи го, почвай да го четеш, държ се за това слово, изпълнявай го. Изпълнявай го и... Може ли да ми го дадеш това лище? Моля? Това лище да ми го дадеш. Това не мога да ти го дам, че са списък. Ама списъка на хората, за които ще се молим и това. За какво ти е това списък? Айде, другото ще ти дам. Не знам, но секунда ще ти. И така ние ще се молим и сега. И ако има между нас такива, които са... После ще се молим направо, да не губиме време. Казвайте, ако има между вас некой, който иска да се молиме за спасение, за изцерение. Има ли нови души между нас, които искат и да не се притесняват, които и да са, да излезат напред, да се молиме колкото и да се чувстват грешни. Аз се радвам и искам да знаят тия хора, които са били отпаднали. Апостол Яков казва, такъв ще покрие много грехове, но да внимава, да не се подклъзне и той. Когато такъв брат или сестра, които са напуснали църквата, оскърбени, обидени, не го виждам на... Мони, той идваше тука. И казва, че някаква сестра им се е скарала, те се разсърдели и се спрели да идват на църква. Внимавайте, сестри, не се карайте на хората. Ама и аз се карам сега. Снощи я гледах Анита в записа тук, какво скача, ходи там, крещи, вика, той е нейния Здравков, ама не може да го изцери, Господи. Никакво помазание. Псува майка си, не знам какво прави, Бог да го изцери. Ами, какво казва за хора? Който похули баща или майка, какво? Смърт! Бог не се церемони. Бог не се церемони. Ще псува баща си и майка си и идва тук да се моли. Ма да се покая и го питам. Вярваш ли в Исус? Кой е той? Кой е той? Кой е той Исус? Значи нищо не вярва. За такива хора, жал ми е, обаче ако не се покаят, ако не се обърнат, няма как да стане. А за други се радваме. Знаете, за един брат, който беше инструктор по карате, шампион по карате, инструктор и то главен инструктор по карате в България. Обаче се сприятелява с един човек, който е атеист, невярващ, той го приотаява от тег да спи и започва да си взимат двамата наркотици. Нали, почват от треви, марихуани, не знам какви там. И какво става? Неговия приятел помира от свръхдоза. Бащата на негова приятел също умира от свръхдоза. И той е наш брат.
се опомня, свестява се и дойде тук на нашите събрания, обаче го било срам да излезне да се молиме за него. И си отишъл. И среща сестра си, къде ходи, еди къде си, обаче беше ми срам да излезне. Тя му казала, срама е от дявола! Запомнете го, срама да излезеш да се моля за тебе от дявола. И той идва втори път. Сяда тук, почваме да се молиме. И една сестра, каква беше тази сестра, имаше и три видения за него. И ги казва. Едното видение, че ти си запалил 10 цигари в устата, и всички те дишаш много дим, за да те освободиш, да се упоиш с дима и да не пипаш наркотиците. Обаче това не помага. И той казва, така е, вярно. Живееш сега в един фургон и това е вярно. Виждам те да стоиш на една вадичка, на една вада, стоиш пред вадата, прескачаш я, пак стоиш, обръщаш се обратно, прескачаш я, пак стоиш, обръщаш се обратно. И там, на тая вада, се колебаеш, да отида ли, да не отида ли, да отида ли и накрая тръгна на нека. Той казва, и това е вярно. Точно на тая вада тръгвам да си взема купа наркотик, но като я прескоча, нещо ми каза, върни се обратно, аз се връщам обратно. Обаче като се върна обратно, абе отивай, вземи си, бе. Пак и така, напред-назад. И всичко това беше вярно. И той го изповяда, молихме си за него. Разбира се, и той положи усилия. И сега той е наш брат. Отново е наш брат. И не само наш брат, но е свещеник в Православната църква. Завърши богословие и стана свещеник. Това е. Ако има такива, които трябва да се върнат, това е пътя. Това е пътя сестра Цветанки за Иво. Да се върне. Да се върне. И не си играйте с алкохола, цигарите и с наркотиците. Понеже наркоманите казват, не аз. Наркотик не се проба, той се започва. Той се започва. Пробваш ли го, вече си започва. Така че има и други примери, много, но ще спреме до тук и ще се прочетеме и тия нужди. И ако има други нужди, казвайте, за да се молиме за вашите деца, внуци, роднини, които са се отклонили. Една от причините да се отклоняват вашите деца сте самите вие. Защо? Първо, не сте ги кръстили. Второ, не сте ги водили на църква. Не ги водите на църква. Това е истина. Знам, че ще ме съдите за тия приказки. Защо? Защото половината протестантски свят счита, че Исус Христос трябва да се кръсти на възрастта на Исус Христос, когато се е кръстил в реката Йордан. Това е съвсем друго кръщене. Това е съвсем друго. Николай, ето в понеделник един брат каза, а защо Исус Христос е кръстил, когато е бил на 30 години? Това е съвсем друго. Брат това, Патрик му каза, защото като влезна в водата, той не беше нужда от кръщение, освети водата. Той освети водата там. Имаше ли нужда това от кръщение? Имаше ли нужда Исус от покаяние? Това им казваше, Иоанн, идете, сторете дела достойни за покаяние и елате тук да ви кръстат. Това е съвсем друго кръщение. Запомнете го, защото ние, които се борят срещу
кръщаването на децата използва този случай с Исус Христос. Защо? На 30 години. Защото това е съвсем друго кръщане. Какво му каза апостол Йоан? Аз имам нужда да се кръстам. Ти ли имаш да се кръстам? Но той трябваше да изпълни всяка правда и да влезе в това служение. Защо? Защото когато Арон излизаше като първосвещеник, знаете ли какво ставаше преди да се облече? Мойсей го измиваше целия. В реката го измиваше и тогава му обличаше дрехите. Тогава му обличаше дрехите. Ма не знам дали сте обърнали внимание. И сега искам да ви кажа нещо, понеже понеделник беше, какво беше този празник? Въведение Богородично и говорех за света Богородица на 3 години е заведена в храма. Историята там от житията на светиите го има, може да си го прочетете. И говорехме за това, че трябва да се кръщават децата, защото ги лишавате от благословени. И какво разбирате вие от това? Какво става? Те не разбират. А вие какво разбирате от кръщане? Това е тайнство. И казах примерите с Катето, с Антончо, с други деца, които на 6 години, ако това видение беше дадено на некоя сестра или некой брат, много духовен, кръстен със Святия Дух, той щеше да помисли, каза, абе виждам едно момиченце, ритка, ама то е умрело, какво ще ставам да го кажа. А това дете застава и вика, чижо пешо може да каже нещо. Кажи, Кепо, виждам едно детенце, ритка. И си замина. Занесе Георги Папазов дрехата, сложиха я върху Бонка и Бонка каза, няма да се оперирам. Как няма да се, ти ще умреш, ти си медицинско лице. Няма, детето е живо. Как си е живо? Живо е Рита. Рита, роди се прекрасно момиченце. Точно такова какво. Е, какво не разбира Катето и вие казвате, Катето няма да я кръщаваме, защото е на 6 години. Тя трябва да стане на 18, както казва партията. Защото партията иска да не се кръщава. Не само, ами въобще да не се кръщава. И ви казвам така, нали, беше това, което говорих. И една сестра стана, вика, Бог ме доведе при вас. Бог ме доведе! Аз имам проблем, не разбрах с свекърва ли, едната адвентистка, другата баптистка, не дават и дома да се изкаже, сега отивам и си кръщавам детето. Отивам и си кръщавам детето. Бог ме доведе. И вторник, сутринта, се събуждам и виждам, за вас може да лъжа, за мен е истина. Две малки ръчички детски ме погалиха е така по чело. А вие си му изтълкувате. Какво означава това? Защо лишавате дечицата от благословение? Може и да е друго. Защото се молих за децата на България и казвам, Господи, ето сестра Веса, на мене дай това за София. Моля ти се, тук има 7000, които не познават десницата и левицата си и те ли ще загинат в такова страшно земетресение. Може и това да е било. Но аз вярвам, че това ще говорих по този въпрос. Знам, ще се надигне вой срещу мен. Петър Велев, се заблуждава. Беше ли ти с мене или с един човек ми при Христо Петров? Умира от рак. И вместо да им ми казва, брат Петре, ние си говориме с Георги Папазов, че Петър Велев от много неща се заблуждава. Той се заблуждава в това, че децата трябва да бъдат кръщавани. Абе ние сме дошли да се молиме, че си болен и умираш, ти ще ми кажеш в какво се заблуждава. И ме кара пред хората, кажи брат Петре, че си се заблудил за кръщането на децата. Викам, аз съм твърдо убеден, че трябва си. Абе, кажи бе, кажи, че си се заблудил. Ама няма да кажа. Няма да кажа.
И брат Христов си първи. Нали? Той беше убеден, че трябва да се проповядва децата да не се кръщават. Аз не искам да ви насилвам да правите това или онова, но аз ви казвам, аз съм твърдо убеден, твърдо убеден, защото когато са ме кръщавали мен в църквата, не знам как се казва в Подуяли, Света Богородица или нещо. Животворен източник. Моля? Животворен източник. Света Богородица, Животворен източник. А де той е? От моста там на Подуяли. Да, да, също. Там съм кръстен, като дете. И една жена по време на кръщането е плакала. И баба ми, и леля ми на майка ми и сестра, отиват при тая жена и я питат. Какво плачеш? Какво става? Нещо да ми кълнеш това дете. Дете си кръщава. Какво се разревала тук? А тя казва, а вие не виждате ли? Какво да видите? Ами Исус Христос стои на кръщането на това дете в църква. Исус Христос е на кръщането на това дете. Само на това дете ли Исус е? На всеко дете Исус е там, защото са събрали Божието име и се кръщава това дете в името на Отец, Син и Святия Дух. И това дете влиза в домочадието на Господ Исус Христос. Това дете влиза. Ама ние вика ги представяме пред Бога. Ама вие ги представяте, ама не ги кръщавате. Вие само го представяте. Ето Господи, благодаря ви ти за това дете. Това не е кръщене. Това е представяне. Знам, че сте се нахвърлят срещу мене. Ти ни се казваш, те толкова там калвинисти, не знам какви лютерани са се борили да не се кръщават децата. Са грешили са, трябвало е да се кръщават. Това не е добре, разберете. Какво ще стане, ако се кръсти детето? Какво ще стане? Проклятие ли ще падне, когато се молят върху него и казват, кръщава се Божия раб или Божията рабина в името на Отца, Сина и Святия Дух. Какво ще стане? И какво разбира детето, когато са го обрязвали на 8-я ден? Какво е разбило на 8-я ден? Нищо не разбира. Ама какво разбираме ние от обрязване? Нищо не разбираме. Ама Бог го нарежда и го изпълнява. Също и с кръщането. Какво разбираме с кръщането? Една сестра, а също и с купола искам да ви кажа, една сестра имаше епилептични припадъци. И аз се попитах, кръстен ли си, но младо момиче? Не сам. Иди да се кръстиш. Некъде. Ако искаш епилептичните припадъци да изчезнат, да се молиш, защото ние се молим, но нема резултат. Веднага слизаше епископ, как се казваше от Александър Невски по стобите, една сестра века, моля ти се, дядо еди кой си, моли се за сина ми. Много е непослушен като дифе. А той се върна и каза, сестро, кръстен ли? Не, не е кръстен. Е, и да се моля, няма да има резултат. Няма да има. Не е кръстен. Кръсти го. Ама не, сега родителите му не искат. Той е не за сина, а за внука. Нека няма да се моли. Няма да стане. Няма да стане. Трябва да бъде кръстен. Ако искаш, нали, това е положение. Добре, ние ще се молиме. Това е моето убеждение. И когато човек го прави от убеждение, не греши. И другата алтернатива е, че апостол Павел казва, при водното кръщение трябва да обещаваме пред Бога добра съвест. Как детето ще обещае добра съвест? Ами като порасне ще обещае. То нема баща му, обещава майката, обещава, че така ще го възпитава. Ами той Тодор Живков е бил кръстен като дете.
Ако Тодор Живков се е покаял, кръщането му си важи. Кръщането му важи. Но ако не се покая, какво е станало? Отпаднал. Ако се отрекал от Христос, отпада. Нищо, че е кръстен. Така, казвайте, има ли някой да прослави Бога? Първо, има ли? Моли ми се, кажи си, сестра, здраве. Искам да благодаря на нашия Бог, първо за изследванията на Жори, които му направиха. Нали, той страда няколко пъти, 3-4 пъти се задушава и знаете, че не може да диша. Да. Нали, проблем с гърлото. Обаче изследванията, които направиха, са отлични, много добри са. Показват, че няма нищо. Дали са му там някакви таблетки да взема. Да. След това аз му направих изследвания също. Две изследвания на кръвта. Изследванията са много добри в границите на допустимото. Искам да благодаря на Господа и за Янчето, за Крис и за Изабела. Ами, преди два дни само някакъв вирус, вероятно, грипно заболяване, от, с повръщане съпроводно и силни болки в корема и тримата в болница. И аз когато се обаждам на Мария, тя казва, къде е майката, питам, ами вика, те са в болница с Крис и с Изабела. Как са в болница? Ми така и така, започвам и детето да повръща, и малкия, тя са болки в корема, тя отива с тях, но там получава болки в корема, обаче тя се моли. Защото слагам на малкия система, той е на 5 години, има 5 системи са го сложили, защото още вкъщи, в повръщането си, той на два пъти тя вижда, че има кръв. И го казва това нещо и го слагат, нали, на система. И си казва, и ако започват и на малката го сложат системи, тя е на 8 месеца. Ще дърпа там, аркучите няма. И започва се моли, Господи, моля те да прекъсне, нали, да няма това повръщане на детето, за да ни слагат и на нея системи. И казва, благодаря на Господа, че като в болницата баща и като я кара, защото тя е с малкия там, а Изабела вкъщи като я кара, вика, въобще не повърна болницата Изабела. И така не се е наложило на малката да слагат системи. Тя е получила някакви болки, силни болки в корема, но така с молитви всичко за два дни, благодаря на нашия всичко Бог. Се очисти. Прекрасен за два дни. Дали не е било нещо на травя, не или не знаеш? Слава ли името му? Добре. Благословен да бъде нашия друг, ако няма да прослави, давайте нужди. Сестра Гинка. Амин. Друг, има ли? Ай, няма. Има. А, сестра, къде? Стоим много тежка инжекция на очите, като от 2000 лева. Тук в гърлото. Моля и се на очите. И се моля Бог да отвори очите ми и да махне тези петна, да няма нужда инжекция. А петна да, защото са много мъчителни, много тежки и няма резултат. Само Господ може да премахне дегенерацията на махнатото на дегенерация. Добре. Друг? Говорявам само на нея. Кажи, сестра. Аз искам да представя една молитва на една моя близка, която е... Малко по-силно. Искам да представя една молитва да? На моя близка, която също е сестра от Господа. Нуждая се и то много спешно от квартира. Бог да го открие повод на много места, все им отказват и все са дадени. Сега са при мен в момента, защото няма къде да отидат. Дано Бог да им открие път, да им даде това, което им е необходимо. Да се помолим за моя дом, за Петър. Бог да помисли да прекъсне това развитие, на което се оказа при ядрено-магнитният резонанс, че има известно развитие. Бог, знам, че той ще помогне, ще направи всичко възможно да бъде спряно това развитие до момента, до което той е в сега. Благодаря на Бога. Добре. Ако няма други, брат Христо. Като представя, никой не задължавам да се моли, просто представям през Господа, защото къде са двама или трима събрани, вярвам, че тук и Той е. Милост за силомасите, за освобождение и защита от грабители, защото са се увеличили много и се увеличават.
Господ им е, не ги е допуснал, а ви е позволил заради греховете ни. Да ни прости греховете и да ни защити и освободи от тия грабители. И молим го за подходящи климатични условия, от една страна за тези, които сме без отопление, а от друга страна да има необходимите плодове за зеленчуци през следната година. Тази година имаше наказание, но благодарим на Бога, че на пазара има всичко и се намира начин да човек да се снабди нуждите. Благодарим на Бога за всичко и ни дава сили да не се грешава. Амин. Амин. Тая година, дали, аз имам дървчета в Долн Камарци, понеже си молихме много усърдно да бъде топла зимата, тя беше топла, те цъфнаха там началото на март, през април падна снег да ги унищожи и само една дюла се беше родила, една круша. Всичко беше унищожено. Затова ние се молиме, Господи, дано да е по-топла зимата, ама нека да бъде както Ти искаш, не както ние. Добре, Бойки. Искам да предложа също да се молим за милост, Бог да покаже милост не само към България, ами към всички християни по света, тези размирици, които стават в Ихтим, да хахам ги по границата, на няколко места в Франция, в Италия, от вчера Хайфа гори, огромни пожари, целият град гори. Просто това са неща, които се случват и за които аз мисля, че църквата трябва да се моли. Ще се молим и за всички страни в света, всички, да. Но покаяни. Вие виждате сега, това ще направи, че им взимат книжките и вчера ли там 4 души пак бяха загинали. Нема каквото и ще да им взимат. Бе. Покаяни е. Покаяни. Тие, които пътуват, да тръгват с молитва, ако имат наследствена обремененост, да се изповядат, да искат, Боже, ако ме гони някакъв дявол, моля ти се, отричам се от наследствената обремененост и така. Добре, друг някой, кажи, стралили. Брат Пешо, брати и сестри, да подкрепим в молитва семейството на сестра Райна, да бъде съвършено изцелена и благословена. Амин. И финансово, Бог да помогне. Амин. Ама ти ми каза, че един от синовете не е кръстен. Ами нищо не знам за това подробно. На колко години са? На 30 сигурно. Ами, колко? А ние се молим за тия деца от малки. Виждате ли какво става? А, не може. Не мога да ги кръстим. Сега е станал на 30 години и вика, нема да се кръсти. И пие, нали пие? Ами не знам. А, тя ми казвала, че почнава да се напива. Това е резултат. Да стане на 18 години. Като стане, ето го. Не искам. Решава си човек. Добре, да се изправи. За Кирил, за здрави царе. За бележките. Кое? Бележките. Ето ги бе. Аз съм ги записвал. Слава да бъде нимито Ти, всемогъщи Боже. Благодарим и Ти, че ни даде сили и здраве да се събереме в Твоето име, Господи Исусе Христе, и да принесем нашите молитви, благодарения, славословия и нужди, които всеки един от нас е донесъл тук в сърцето си, пред престола на благодата, пред живия Бог, за разрешаване на тия наши нужди. Амин. Господи, ние те молим и за тези, които бяха представени с вдигане на ръце, да изпълни желанието на сърцето им, да изпълниш молитвите им, и все пак ще кажем според Твоята върховна воля. Амин. Защото Ти най-добре знаеш какво е нужно за нас. Ние те молим и за тия бележки, които са представени за нуждите на Твоя народ. И те молим и да чуеш нуждите на Георги за възстановяването от операция.
да се смениш Наеми и Релка, които имат болки в гърлото. Ако това е грипна епидемия, изгори грипните бактерии и изцери ги от грипа. Молим ти за Роси от Ямбол, за работа на Георги, на Веска и на Златомира. Молим ти за покаянието на моя дом и род Томислав, който се намира в Лондон. Молим ти за покаянието на свекър и свекърва на Анна. Молим те за Златка, да изцериш и да премахнеш болките в белия дроб и сърцето й. Молим те за Снежанка, изцери, молим те, разширените й вени и облегчи и премахни болките. Молим те за Радослав, да го освободиш от демона на алкохола и на измамата, да го подкрепиш и да усилиш вярата му. Вярвам, Господи, че това е напълно възможно. Молим те за сестра Илияна, докосни се до очите и премахни черните петна от макулата им. Моля те, смили се за дъщеря Мариана и освободи от всяко демонично натоварване и от тютюнопушенето. Докосни и сина й, Радослав, и ги върни от живот в грах, в пътя на вярата. Господи, докосни и сестра и Румяна, дай мир в сърцето и обърни към себе си. Амин, сестра Илияна. Да се помолим за Ценка. Господи, благослови сестра Ценка. Пази я от всякакво зло. Амин. Господи, смили се за Василка. Благодарим ти, има подобрение. Тя е болна от рак. В град Бургас наддала е 4-5 кг. Молим ти за Мариан в Ахелой, да заякнат глезените колената и краката му. Благодарим ти за това, че раните се завехнали. Молим ти за Петя, Господи, и цари окото, и цари коляното й. Молим ти за сестра Петка, премахни болките в тазобедрените стави. Молим те за Йосиф от Балчи, Господи, и цери го и възстанови ума му, паметта му. Регенерирай мозъчните и нервни клетки и възкреси го. Молим те за Валерия. Господи, нормализирай кръвното налягане, събират се границите на кръвното и това е опасно. И затова те молим, премахни причината за това. Молим те за Ваня от Добрич, Господи, премахни полипите в храносмилателната система. Молим те за брат Пламен, Господи, изцери сърцето му, изцери кръвта му,
и цари кръвоносната система и върни го между нас, но най-вече и цари и нервите му и освободи го, Господи, от страха да настане мир в душата му. Молим и ти за Кристина, на сестра Розалия, дъщеря и Господи, молим и ти, тук има нужда да пратиш ангелът си или некой херовим, който да свържи този нечистив дух, който измъчва тая душичка и тероризира целият дом. Развържи Кристина и освободи и дай мир в душата й, да настане мир и радост в душата й. Молим и ти за брат Николай и Цецка, благослови ги, очисти, освети дома им, те постоянно търсят какво трябва да се изфърли от домовете. Милост за сестра Марта и за Николай, ето ти откри чрез брат Панчо, че той пие бира и това е истина. Но да не би като се напие да похули Святия Дух и така да бъде отхвърлен. Милост за сестра Елия и срещито винната жлеза и хранопровода. Молим и те за брат Иван и сестра Пепа, а и бащата на Пепа Йордан, които са в Германия, благослови ги, освети ги, ръководи ги, пази ги от всяко зло. Молим и ти за Слави и съпругата му Руми да си намери работа в Германия. Молим и ти за Красимир, на който му предлагат работа в Германия. Ако е болята ти, нека се уреди и да замине. Молим и ти за Емил, Господи, вразуми го и цари го. Молим и ти също за Радослав, вразуми го и цари го и освободи го. Молим и ти за Яни от Бургас, Господи, смени се за това хубаво момче и освободи го, ето те, майката и той самия, изфърлиха Дан Браун и други нечестиви книги от домовете си. Виж, че те взимат мерки да се покаят и вършат дела за покаяние. И цари Яни, дай мир в душата му. Молим и ти за Снежка, която има много проблеми с храносмилателната система, и изцери я и помилва я. Молим и ти за Ваня, има болки в ставите, и цари краката и ставите, Господи, помилва я. Милост за Георги от Етрополе, Господи, освободи го от депресията. Милост за Анелия, Господи, дай съвършено от духовно и физическо здраве. Молим и ти за Натка от Ловеч, Господи, освободи отаките на лукави и да настане мир и радост в душата й. Молим и ти за Иво, освободи го от алкохола, промени го, доведи го в църквата си и промени живота му. Господи, смири се за Иво. Молим и ти за Антуанет, ади с него, пази го и помагай го и цари го, който е в Германия. Молим и ти за брат Цветан и цари лицевия му нерв, да може да говори и да се храни. Милост за брат Кирил и синовете на сестра Недживе, освободи ги от демона на хазарта, Господи, смири се за всички тях. Милост за сестра Цветелина, освободи от песъните. Милост за другата Цветелина, освободи от всякакъв страх. Молим и ти за баща и освободи Горобора и краката на брат Йордан. Молим и ти за брат Сашо от Горна Оряховица, той е сънувал някакъв сън, че го грози някаква опасност, ние те молим да го защитиш, опазиш и той желая да се задуми, срещни го с подходяща другарка. Милост за сестра Радостина от Варна, която също желая да се задуми. Молим и те за сестра Ивана, Господи, от четвъртък има някакви проблеми, някаква страх и някаква тежест в гърдите.
Тя е преодоляла този страх и отишла на църква на Бачо Киро. Тогава се е почувствала освободена, но сега отново чувства някаква тежест в гърдите й. И изсери и махни този дявол, който я запласва и я тормози. Ако има наследствена обремененост, прости Господи и покрий всичко с Твоята кръв. Ако има в дома им книги или други предмети, които са мерзост пред лицето ти, сили им дай да ги свърнат от домовете. Молим те за сестра Траянка, премахни сърбежите по тялото й, изцери и премахни болките в гърдите. Молим те, Господи, премахни, разкъсай пердето на очите. Ето аз съм свидетел на такива. Сестра Катя от Пловдив, сестра Здравка беха изцерени по чуден начин от тия пердета и лекарите търсеха пердета и се оказа, че са изчезнали. Молим те за Елизабет. Тя иска да намери справедливост от Теб, Господи, и Ти да я защитиш, защото си праведния съдя. Молим те за сестра Мери, за нейния син Димитър и сина Иван, да ги укрепиш във вярата, да ги защитиш и опазиш от всяко зло. А също така и за Марина и Пламен, които са деца на покойния и син Радослав. Молим те за сестра Здравка, за изцерение на ушите. Молим те за сина и Жори, изцери го и премахни язвата. Молим те за внучката Естир. Господи, помилвай я и помогни да вземе твърдото решение да се узакони, за да не живее в грех. Има и други брати и сестри, които желаят да бъдат споменати имената ви. Аз вярвам, Господи, че всички тия имена са ти известни, защото си везде с Бог. И това, което помолихме, те молиме, Отче святи и праведни, в името на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашия Господ и Спасител, да пратиш Духа Си върху всеки един от нас. Защото си ни обещал в Словото Ти, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Ето, излей Духа Си върху нас. И изцери ни, Душе святи. И премахни главоболията. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай гърла. И изцерявай панкреаси. И изцерявай, премахвай язви, гастрити, колити, хемороиди. И изцерявай, Господи. Нормализирай кръвно налягане. И изцерявай сърца. Изцерявай бели дробове. И изцерявай черни дробове. И изцерявай кости и стави. И изцерявай генитали. Халилуя! И изцерявай, Господи, и възстановай паметта, мозъците, и изцерявай и регенерирай мозъчните клетки на ония, които вече са на пределна възраст, забравят или имат проблеми с нервната система. Регенерирай нервните клетки и възстанови ги. Молим те, Господи, за ония, които страдат душевно. Разбързвай ги, освобождавай ги и пускай на свобода такива Твои деца, които дявола е ударил, които сатана ги е докоснал и наранил. Защити ги, опази ги, Господи, избави ги от ръцете на дявола. И особено те молим за нашите брати и сестри, които са отпаднали от верата, които са се отстранили от църквата. Там, където са, намери ги душа на истината и припомни им,
че освен в Църквата Христова, освен в присъствието на Святия Дух и на Святия Бог, никъде няма да се чувстват комфортно. Господи, върни ги при себе си като блудния син. Дай им там, където са, да се свестят, да се опомнят и да кажат сърцата си, ще се върна при моя Отец, и да извикат: Отче, върнах се, съгреших против небето и против Тебе, прости ми греховете, и Ти ги чакаш, за да ги прегърнеш, Господи, и да ги благословиш. Молиме Те за ония, които са по болничните легла, които са в реанимация, които пътуват по пътищата. Твоите чада, паси ги от демона на катастрофите. Въздържай крака им да не натискат прекалено педала на гаста, но да се движат в границите на нормалното, и Ти си мощен да ги опазиш, за да не те изкушават с големите скорости. Молиме Те за нашите сънародници в Турция. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници в Кипър. Молиме Те за турците, български граждани по лицето на целия свят, и за рода на сестра Недживе. Молиме Те за арменците, които са български граждани по целия свят. Пази ги, помагай. Амин. Молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри, които работят в Германия, в Испания, в Штатите, в Канада, в Норвегия, в Швеция, в Чехия, Полша, Унгария, в Романия, в Беларус, в Украина, в Армения и Грузия, където има наши сънародници, Господи, пази ги и помагай им, Господи, да се свестят. И там, където са, както беше разпирал Израел, така разпиля и България. Но Ти каза, че ще вложиш в сърцето им дух, и те ще пожелаят да се върнат в родината си рано или късно. Господи, Тоя дух да влезне в тях на любов към България, на любов към родината, където са се родили, и да се върнат между своите си, да не се скитат немили, недраги, заради печалби, заради богатства, които ще оставят тук на земята. И помогни им да се снабдят с злато, през огън пречистено, да го прегърнат, да го сложат в пазвата си и да живеят с това злато, което са Твоите думи, в които има дух и живот. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти! Молиме Ти за всички Твои люди, които проповядват Евангелието, пази ги, помагай! Молиме Ти за всички Твои люди, които Те търсят! Помогни им, Господи, да Те намерят! Пази ги да не Те търсят на погрешни адреси! Смили се за нас! Помилвай ни! Молиме Те за сираци, за вдовици, за сиромаци. Господи, промени нещата в България. Да бъдат малко по-милостиви и управници, и работодатели. Да се смиряват над бедните, да се смиряват над сиромасите. Молиме Те и за мека зима, за да може тук да се събираме. Молиме Те за Станислав, да го подгониш, да му говориш на сън, в нощно видение, да го притиснеш до стената, да върне, Господи, това, което е вземал от това място, защото има проклятие изговорено на църковен събор за оня
който взима или краде от църковно имущество. Смили се за него да не попадне под това проклятие, но да върне климатика обратно. Алилуя! За да не мръзне твоя народ. Сега те молим и за нашите домове, за нашите поплът роднини. Господи, ние не искаме да бъдем егоисти и само ние да бъдем в Твоето небесно царство, но искаме нашите родини поплът да ги доведеш до себе си, да ги привлечеш към себе си, да чуят думите ти, че искаш от тях да сключат мир с Бога. И като сключат мир, да им бъде добре и тук на земята, и през вечността да бъдат с Божия народ. Слава да бъде на името ти, Господи! Издигай между високопоставените такива, които вярват в Тебе, които се надяват на Тебе. Макар че е писано, че нито един от високопоставените, от властниците не те е познал, иначе не биха раснали Господ на славата. Но ние вярваме, че има и такива управници, които вярват в Теб, които са се кръстили в името на Отца, Сина и Святия Дух и са кръстили целите си домове. Молим и Ти такива човеци да ги издигаш за управници на България, за да бъдат канали на благословение върху страната ни и върху народа ни. Молим и Те, Господи, за войниците по границите. Става все по-сериозно. Ние Те молим и да ги пазиш от всякакво зло. Молим и Те и за полицаите, да им даваш мъдрост и разум. Как да се обхождат с чужденците и странниците. Защото Ти възнегодуваш срещу Израел, когато те безчестеха странниците и ги ограбваха. А Твоята заповед да се грижат за сираци, вдовици и странници, защото и всички те беха странници в Египет. Господи, не допускай да избухне вражда и омраза между тия хора, които бягат от смъртта. Смили се и над тях и нека да намерят Тебе в България. Нека да намерят спасение на душите си. Алилуя! Благодарим и Ти, Боже. Слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да бъде волята Твоя, да бъде царството Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез Богородство всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашите спасени слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Ева Мария и стана човек.
и прекрасно за нас, при Понтия Пилата, и страна, и непогребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небеса, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил пред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Задрех, брат Дмитрий, заповядай. Отче и святи и праведни, благодарим Ви, че имаме достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоето възгледен Сина, който разкъсва завеса и откри престол и каза слово на многообразната Божия благодат. Всяки се молим в името на Твоя възгледен Сина, да благословиш тези люди. Амин. Тези веки представляват пътните два, те са увредени. Ти не знаем причините, но пред Тебе всичко, като Ти всичко знаеш. Но не знаем от Твоето слово, че Господ Исус Христос, Твой възживен Син, умря на Голгофския кръст и в Неговите рани Ти казва словото, ние сме изцелени, и тези люди са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И не знаем от Твоето слово, че няма праведен от един. Но Исус Христос понесе греховете на всеки един човек. Зато се моли в Неговите месия, да изпратиш Твоето слово, което е мощно и творчество, да бъдеш съвършено изцелен, защото Ти казваш словото. Чрез само Певец изпраща Словото Си и то ги изцеля. Моля Ви се, благослови Ви, изпрати Твоето Слово и тези люди да бъдат съвършено изцелени. Възбуди вяра в душите им, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Затова духове лукави и болести, които причинявате тези страда, заповядваме Ви. В името на Господ Исус Христос, напускате телата. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате домовете им. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дял, нито уча. Вън врагове. Амин. Отивате там, където Бог определил място за вас. Амин. Не се връщате и добър. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия, съвършен и даде за слава на Господа. Амин. Така, ако има някакво поведение, да бъде изправил за слава Божия. Няма ли? Има. Йосиф, този, който е Белчик. Един двукрил прозорец. Аз съм от стаята, всъщност и така перденците са
свети така възели. Това е за Йосиф. Да, пердежата и на перваза там зеленина. Прозорица отвътре, перденца, така отвори пердежата. Отначало казаха, има вода под челото, после не знам каква диагноза страшна, после не знам каква Господ да го защити, да му отвори ума, да вижда и да разбира. Амин. За Красимир чувам, ще иде, ще се върне капризане. Красимир? Да. Брат Антуанет, сестра Станес. Ама говори тук, да, да може после да го чуете. То се чува, добре. Значи, да не взима заеми повече. Това не съм го измислил аз. Да не взима заеми. Каквото ще да прави, заеми да не взима, защото... Там дават заеми с по-малка лихва. И много българи се връзват. И банката има право да се вдигне лихвата. И ще ги заробят там и се чудят какво да правят. Който вземе заеми, слуга на заимодавец. Така ще му кажеш. Така пише, това е слово. Става слуга, роб. Когато спомена за злато, става просто за това духовното злато слово. Да. Виждам някаква черква с кубетата на руските черкви са такива като луковидни. Да. И те са позлатени, а над кубетата гори огън. Направо като разтопено злато над кубетата. Те са 2-3 кубета. Ето тази дето е там на червения площад, има една. Там са шарени. Вижте сега, златото е символ на чистота. Бог иска чистота от християните. Това са думи до Лаодикия, която беше, нали, се забравила и Господ ти казва, че е сляп, глух и ням. И иска да купи злато, пречистено с него, да се облече с чистота и със свято. Това иска Господ. И от нас. Сега тия кубета, не знам какво става на тех, но те са символ, че е принесено на Бога най-ценното, златото е принесено най-ценно. Аз като бех малък, аз съм 5 години по-малък от сестра ми и тя казваше, къщата на Господ е най-голяма от всички къщи. И ми говореше за Александър Невски, че неговата къща на Бога и аз мисля, че къщата на Бога е това, Александър Невски. Обаче къщата на Бога е Вселената. Нали? Вселената е. Но това, което правим пред Бога, въпреки това трябва да бъде чисто, свято, не е да ходим в буклуци. Това го разбирам аз. Давай го там. И когато спомням за климатика, да. За момент видях една телевизионна антена. За момент ти видях така. Да не би стоя климатик да си уредат предаване по телевизията. Ако е така, халал да им климатика. Али, нека да се проповядва Евангелието. Искам да кажа една тъжна статистика. Чух, че 35 000 души в България се разболяват от рак всяка година. Има причина. Това е горе-долу колкото нашия военен контингент. Да, всяка година загива по една армия. Има причини. Радиация, отрови. Въздуха, въпреки че спряха Кремиковци, доколко разбрах, въздуха в София 4 пъти над норма. Забросяването от колите. И водата, която пиеме, с цялата Менделеева таблица почти вътре. Водата и също, въздуха е замърсен. Нитрити. Имахме една сестра, работеше в БАН. И понеже аз имах един сън, че много е замърсен въздуха на Орлов мост. И там имаше такава инсталация и мереха въздух. Просто ми се каза, че там на Орлов мост да не се върта там и да бягам. Имаше, да. И питам тая сестра, дали е замърсен въздуха наистина на Орлов мост. И тя казва, не само на Орлов, на
черни върх въздуха е за Марсенди. На черни върх. Сега тия самолети, дето пушат отгоре, не знам с какво ни ръсат, обаче интернет говори, че ни ръсат с прах, алуминиев прах. Пръскат си праха там. И тия бомби, дето избухват толкова много бомби. А тия пожари, това да трябва прах. Доли слънце, да напича, кава и натам. Така, мисля, че беше Радостин, се казваше този, който е с лимонно око. Виждам грозна черна маска. Ами, Радостинка, ако ни чува, трябва да свали маската от лицето. И да бъде естествен. Да бъде естествен от хората. Ма момчетата, нали? Да я разберат. Но какво да правим? Това е пожара. За Валерия, която има кръвно налягане, виждам медицинските глилки. Те са едни такива чинийки. А вижте сега, искам да ви кажа това кръвно налягане на добрите мъжа и Георги. Беше казал на сестра ми, не ме интересува кръвното налягане. Над 170, над 180, не взима мерки. Отива на работа, пада и умира. Това е. На мони майка му не ме интересува диабета. Пада и умира. Брат Борго, на Авона казател. Не ме интересува диабета, аз съм казал да се маха от мен и от дома ви. А най-умре. Взимайте мерки. И лекари, па и вие, и има билки, и има... Молете се, застанете на молитва, променете живота си. Ето сега, евангелските християни се присмиват протестантите с православните, че 30-40 дена се мъчат и ядат само такива плодове и зеленчуци. Еми, брат Димитър се мъчи цял живот и той яде само плодове и зеленчуци. Мъчи ли се? Не. Не се мъчи. Ето, на 90 години. Така че, това очистване е необходимо. Като говоря на вас и за мен. И за мен и за вас. Една седмица, само на плодове, една седмица само на грозде, една седмица и ще видите нещата, ще си чувствате по-леко. Но и чистия въздух. Спомнете си, миналата година почнахме да ходим и на Витоша. Помните ли? Да, помните. Всяка неделя. Аз имах високо кръвно, след 3-4 излизания на Витоша, кръвното се нормализира. Там дишаме боров, чист въздух. За Иво. На Иво, за Иво. Иво има свободна воля. Може да се молиме, обаче той има свободна воля. Иво. Ама пак ще се моли. Въпреки това пак ще се моли. За Сашо, който от Горна Оряховица не сънувал сън, виждам от най-големите танкове. Има едни Т-72, най-големите танкове. Еми тия най-големи танкове е Божия дух, който го пази. От един сън аз му казах, кажи на царя да си ходи с нощта и не се плаши. И кажи на Бога, Господи, ето ми в Твоите ръце съм, защити ми и опази ми. Така, за сестра, която има тежест и страх, пак ми идва това, любовта изпъжда всеки страх. Любов към Бога с цялото сърце, с всичкия си разум и с всички сили страха ще е повек. Когато се моли за благословение на българите по целия свят, виждам свещеник. Българите, какво означава това? Трябва да се осветят, да се кръстят, да потърсят църквата. За управниците и работодателите идва видов ден. Има една, брат Димитър може да ми я припомни, не помна в кой пророк беше, както Яравица,
мати яйца на кокошка, така ли беше? Така е и оня, който трупа богатство по нечист начин. Той няма да доживее повече от половината на дните си. И понеже, когато бехме в този центром груп, дойде там един такъв с една чанта пари и казва: ето парите, направете програма, нали, и ще отворим една телевизия, християнска телевизия. И ние направихме една програма за 24 часа. Представихме програмата. Нашият брат Лазар му предложиха да бъде директор на тази телевизия и заплата там с 1500 лева ли беше, 700 не помня. Обаче той човек ме попита: като вярваш, какво ще ми кажеш за ония хора, които са спечелили пари по нечестен начин? Ами викам, един от пророците казва, че няма да доживеят и до половината от дните си. И той така ли, няма да има телевизия. Ама така го пише, аз не съм писал Библията, така пише. Оня, който трупа пари с понечестен начин, няма да доживее до половината от дните. Така го пише, го намера. Ще се разрова да ви го намера следващия път да го прочетем. Кажи, брат. Човек, лъжец и кръвопиец, който пие кръвта, да се промъсите, пак го пише. Да, го пише също. И до този, който е откраднал ли е, взел ли е климатика, една секира. Секирата над него. Готова за сеч. Но понеже, брат, имаш ли още? Не, искам нещо да благодаря. Да, Панчо иска да благодари. В понеделник се оказа, че гайките на едното ми колело са се разхлавили. И сумата и време съм карал с разхлабени гайки, но Бог ме опази. Благодаря много на Бога. Сънувах сън. Разсъждавайте какво може да означава, че се намирам в квартал Левски, където живеехме, до Герена, до стадиона. Там, както си не беше двора. И изведнъж един мъж прескача оградата и носи един съд с кръв. Аз го виждам, че е червено и ми се дава знание, че е кръв. Изкача през оградата. Обаче баща ми го чака там. Чака го да приближи да се изправи с него. А до оградата стоеше права сестра Весела и наблюдаваше какво ще стане. Аз ви казах, че е мазано, сега не, мазано е по спалнята ми с кръв, защото като е мазано червено, то е като кафяво и текло по дъската надолу. На леглото, едното легло в хола, едно толково петно върху душека. И сега сънувам тоя съд с кръв, тоя през оградата. Кво значи през оградата? Кой влиза през оградата? Крадци и разбойници. И е възможно пак да ми гласат нещо там. Господа ги смъмре. Ама баща ми ги наблюдава. И като ги запердаши, после казват: оле, кво стана? Донесли са в нашия вход една количка от Фантастико, нали знаете тия големи? И се я служили там между етажи. И утре ще кажа Петър Велев, ще ми я вкарат в апартамента и ще кажа: Петър Велев краде колички от Фантастико. Ама така беха служили рекия вътре, в мазето, рекия. Петър Велев пои младежите с рекия. Ой, младеж, това ми го каза пастир Зарев на време.
Събираш ги младост и ги поиш с ракия. А тогава, предната вечер, сънувах сън. В твоя апартамент има малко ракия и свърлия. Викам, Господи, нямам ракия, аз тук в моя пар. Никога не съм насъл ракия. И се разтрашувах и намерих едно шише с тия така ни телове се затваряше. Отворих с ракия. Леля ми живееше. Леля, каква е тази ракия? Ами комшинката ми я даде да си правя компреси на крака. Фъргам я, защото Господ каза да изфърли ракията. Ще ти купа обезболява спирт. Добре, няма проблем. И свърлих я, отивам на църква и ми казвам, в твоя дом има ракия и ти поиш младежите с ракия. Разбира се, там Господ беше подредил нещата, че когато се нанасяхме, един комши е взел моето место. То беше, мисля, че 24-ти номер. Мазе. Моля? Мазето. Мазето, моето мазе. И той се настанил в мазето. И аз му казвам, брат Петре, абе, бай Петре, настанил се моето. Абе, я даш себе пъти моето. Нема проблем. И тия приятели карат мазето черна течност, а той е мазе на баба Гина, която беше родина на Станко Тодоров. И тя се уважда в полицията, милицията тогава, идват, казва един полковник и един лейтенант, и викат, къде е мазето с черната течност? И вика, ето, тук е моето мазе. Крадете ми от ракия, крали са ми от ракията и са служили тази тъмна течност. Чо е това мазе? Мое. Как ще е твое? Не е твое това мазе. Мое е това мазе. То не е нейно по документи. Вземали си тесната течка, тая черната течка и казали. Има хора, които ще ти фърлят. То да кажа стих, лицето и ще те. Това на никого няма да го казваш. Да кажеш на жена, на никого да не казваш, значи ли кажеш, кажи. И аз се прибирам от църква и тя века. Петре, казаха ми на никого да не казвам, защото имало хора, които ще да ми фърлят сода каустик, обаче аз не вярвам, че ти ще фърли сода каустик в лицето не. Ти си добър човек. И ми разказа историята. И брат Зарев казва, от много сигурно място знам, че мазето ти е пълно с ракия. От кое е това много сигурно място? От другарите милиционери. От много сигурно. И номера не можа да мине. Сега пак гласат нещо. Сега тази количка между етажите са я качили там да кажат, ето, Петър Вех краде колички от Фантастик. Нека ме чуят. До кога? До кога ще се занимавате с глупост? Но този сън не е случайен. Крадец прескача, носи съд, имам знание в съна, така ми се дава кръв. Баща ми го чака с един грамаден легенд, да го залупи отгоре. Аз съм забелезал, че в събота правил съм си и слагал съм нишани там, че в събота близо. Какво правят и какво търсят? И все се кана да си смена вратата и все на я сменям, за да не я чупат и да се мъчат. А така леко отварят и близо. Даже ключара ми каза, абе, вика, щом ти влизат, не затваря, вика, по два пъти, ами, вика, само един път завърти, да им е по-лесно, вика, да не отварят по два пъти. Добре. Друг има ли нещо, някакво откровение? Моля ви, молете се за мене, той е крадец да бъде разкрит. И Господ да му въздаде според делата. И обезвреден. Брат Димитре, заповядай. Нещо паднало има долу. Това са нещата, които задейте. Много е големо това. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Да се поклоним на нашия Бог, да си спомним
за всичко това, което Той е вършил за нас. Ще продължим нашите размишления. 10 глава, посланието на апостол Павел към евреите, от 32 до 39 стих. Десета глава, от 32 стих до края. Припомните си още за първите дни, когато както се просветихте, претърпяхте голяма борба от страдания, кога опозорявани с хули и оскърбявани, кога пък като съучастници на тие, които страдаха така. Защото вие не само състрадавахте на оние, които бяха в окови, но и радостно посрещахте разграбването на имота си, като знаете, че вие си имате по-добър траен имот и тъй. Не напускайте увереността си, която има голяма награда, защото ви е нужно издържане, та когато извършите Божията воля, да получите обещанието. Защото още твърде малко време и ще дойде Той, който има да дойде. И не ще се забавим, а който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Но ако се дръпне назад, няма да благоволи в него душата ми. И обаче не сме от уния, които се дръпват назад, да се погубват, а от тие, които вярват, да им се спасява душата. Амин. Баща наш небесен, сърдечно ти благодарим за днешния ден, който преминал, че благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим ти, Отче благи, разкрива ни словото си със Святи Дух, и онова, което разберем от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Благослови, молим ти се, домовете ни. Благослови всички онези, които са искри да ги помни в нашите молитви, а често пъти ние ги забравяме и ги слагаме сега пред Твоето благодатен престол и ти се молим, действай с Твоята благост за прослава на Твоето име. Благослови домовете ни, благослови всички, които се надяват на Тебе и очакват отговор на своите молитви. И ти се молим да укрепяваш вярата на всеки един от нас, да стоим твърдо и неотклонно в Твоята истина, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но през всички дни на нашия живот да вършим Твоята воля и да следваме Господ Исус Христос. Благослови ни според Твоята благодат. Всичко това молим заради Исус Христос. Амин. Седнете. Господ заключава тази глава и след тези обещания, които е дал, и ни съветва да си припомним, казва, припомните си миналите дни. Да си спомним онова, което Бог е вършил в нашия живот. Има един стих от Псалом 143, който казва, спомним си за стародремните дни. Размишляваме за делата на Твоите ръце. Тоест, съм го запомнил още от малък.
защото моят баща, като водеше в молитва вечерно време, той често употребяваше в молитвите си текстове от псалмите. И този стих съм го запомнил още тогава. Спомняме си за стародремните дни, размишляваме зелената на Твоите ръце. И точно това съветва апостол Павел и евреите, да си спомнят за онова, което Бог е вършил в тяхния живот, да размишляват за онова, което е вършил в това време, в което те са били гонени, в това време, което те са претърпявали страдания. Казва, спомнете си за тези времена, спомнете си за страданията, които ви бяхте приели, пред тези неща, които ви сте претърпявали. Спомнете си тези дела, защото те бяха гонени. Още в 8 глава Дела на апостолите ни четем, че се подигна голямо гонение против евреите, против църквата, че те всички бяха съучастници с тези, които страдаха. Те бяха съучастници с тези, които понасяха лишение, защото много от техните имоти бяха разграбени. Ви си спомнете, че на много, че апостол Павел, а и в Дела на апостолите се говори, че другите църкви събираха помощи за църквата в Ерусалим, защото имотите им бяха разграбени. Те използваха едно обичайно право в Римската империя и това беше причина и да се докладват за някой, че той е християнин, донася на правителството, че той е християнин, а християнина го затварят и имотът обаче го взема онзи, който е докладвал това нещо като награда. Именно това било по причината постоянно да се посочват християните, защото се обогатява този, който е бил този доносник и е наклеветел човекът, че е християнин. И апостол казва, вашия имот беше разграбен. Вие се претърпявали това. Спомнете си, че въпреки това Бог се е грижил за вас и е вършил това, което има е било полезно. И тук същевременно апостол отправя погледа им обаче в бъдеще. То е много, словото е много добро психологически нагласено от нашия Бог. Първо, отправя погледа ни назад, да видим какво сме претърпяли, ами как Бог е действал в тези трудни времена. И сега ни отправя, казва, аз помня, а пак вие имате, вика, дом, нещо имате, имат, който никой не може да ви го вземе. Отправя погледа към бъдещето, какво е нашето наследство, какво Бог ни е завещал. Защото сега претърпявате, но е нужно да претърпите, защото има нещо, което Бог е обещал и което вие ще наследите. Това е нашето наследство. Защото вие в това време, което живеете с вяра обаче, имате наследство на небесата. Имате дом, който никой не може да го вземе. Затова с вяра посрещате тези страдания с радост. Защото следващото, което идва, е нещо, което не може да се сравни с това, което е в наше време. И обещанието е, не напускайте дразновението си, устоявайте въпреки всичко, защото сте наследници на вечния живот. Наследници на онова, което Бог е приготвил за нас. Първо ще бъдем заедно с Христос. Той казва, където съм аз,
там ще бъдете и вие. Но той ни завеща едно царство. Това е Божието царство. Христос говори със своите ученици последната вечеря и там Евангелист Лука съобщава онова, което Христос им казва. Отец завеща царство на мен. Царството ще бъде на Христос. Така каза пророк Авдий. Царството е Христово. А Христос каза, аз ви завещавам. Това царство и за вас. Завещавам ви царство. Това е наше наследство. Защото Христос споделя с своите ученици в един отговор на апостол Петър. Той му казва, е добре, какво ще бъде с нас? Ние оставихме всичко и те последвахме. Какво им казва, какво казва Христос? При обновяването на всичко тази земя ще изчезне. Всичко това ще се разруши и ще бъде нещо ново. И в това ново, при новото устройство, което Бог Отец ще извърши, казва, вие ще седнете на 12 престола. Ще бъдете съдии, ще ръководите живота, ще отговаряте всеки един от апостолите за едно от племената на Израиля. И казва, аз завещавам това царство на вас. И апостол казва, а Христос завеща това царство на всички вярващи. И апостол тук им казва, това е бъдещето наше наследство. А сега трябва да издържите тези изпитания. Защото имате вяра в Божия Син. И затова апостол Павел съветва коринтяните и им казва, че ние с вяра вървим, не с гледане, не това, което виждаме, а това, което вярваме. Едно чудно определение на вярата и им е в следващата глава на 11-та на това послание. Вярата е даване твърда увереност. Какво? За онова, което не се вижда. И не вярваме в това, което вижда, онова, което не се вижда. Божието царство в действителност не се вижда от никой, но ние сме в Него чрез вяра в Исус Христос. Това е твърда увереност, чрез вярата ние сме наследници на това царство. И апостолът казва, като вярвахте, приехте това, но тези страдания са резултат от това, че вие вярвате в Божия Син, че вярвате в онова, което Бог върши в този свят, че вие сте се включили в това царство, което ще наследим и до тогава трябва да издържим, но издържиме вече чрез вяра. И казва, трябва да устоим в тая вяра. Затова казва, това е Божията воля, да претърпим всичко, да удържим, както един брат имаше фронта, има една чудесна песен, тя е не на преведена на български, но това е по времето, когато Дуайт Муди провежда своите събрания за, в Англия. И казва, дръжте фронта. Вярващите да удържат фронта. Битката е срещу грехът, срещу светът, срещу дявола. Но ние удържаваме чрез вяра, устояваме, а главнокомандващ на тази битка, знаете ли кой е? Господ Исус Христос. Мен ми харесва едно изказване на един, това е главният герой
на време разделно от романа на Дончев. Когато синът му пита баща си, когато се разделят людите, едни приемат исляма и отиват наляво и остават живи. Тези, които не приемат исляма, остават вярата, отиват и им се отсича главата на дръвника. И тогава синът го пита, тате, ти защо отиват така? И той му отговаря. Казва, синко, ние сме в една крепост и устояваме в битката. На мен са поверени тези 2 метра. Аз отговарям за тях. За другите от друг отговаря. Но тези 2 метра аз отговарям. Има един мига, който отговаря за цялата крепост, но аз отговарям за тия 2 метра. Ние отговаряме за това, което е пред нас. А битката се води от Христос. И Той е главнокомандващ. Той знае къде сме. Знае какво ни трябва и ни го снабдява. Защото Той ръководи всичко. А снабдява чрез вяра. И тогава апостолът заключава, праведният ще живее чрез вяра. Това е стих от Стария Завет. Но който се дръпне, него няма да благоволи душата ми. И апостол дава една увереност на тези свои братя вярващи от евреите. Ние казваме, сме от тези, които се дръпат, а от тези, които отстояват. И така, ние не сме от тези, които се дърпат. Ние сме от тези, които устояват във вярата и очакват онова завещание, което ще се получи накрая. И казва, като устояваме, душите ни се спасяват. Това е обещанието, с което завършва апостолът. Тая обстановка, което са намирали неговите съвременици, конкретно тук евреите, които са били гонени от своите сънародници, разграбали им се имота, оставали се без никакви средства, а Господ се е грижил за тях. Защото ми е нужно да устоим и устояваме чрез вяра. Защото вярваме в това, което Бог е обещал. Бог да ни благослови, да не сме от тези, които се дърпат, от тези, които усвояват, да им се спасява душата и да наследим вечността. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И най-вече ти благодарим за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който понесе греховете и престъпленията ни и който ни е обещал това чудно наследство да бъдем заедно с Него сънаследници на вечността за прослава на Твоето име. Благословени, ръководени с Духът си и онова, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и с Христовата църква по целия свят, сега и през вечността. Амин. Амин. Да ни благодаря.